Часът е 5.55. Предаването деня започва. Аз съм Кристина Христова и ви посрещам в ефира на БНТ с пожелание добро да е утрото ви и успешен да е денят ви. Ние пък ви обещаваме интересни часове в ефира и онлайн. Останете с нас, защото ще коментираме ето какво. Крачка напред, две назад или как се водят преговори за съставане на кабинет у нас. Има ли полезен ход? Какъв е той и за кого? Държи ли някой ключа от изхода на тази ситуация? За лявото и дясното, които в политиката все повече се събират, май, тук ще бъдат Михаил Миков и Иван Сотиров. Всяко второ дете в България е преживяло някаква форма на насилие до 18-годишната си възраст. За този невидим проблем, който видимо става все по-голям, ще говорим в минутите след 8 с Ивайло Спасов от УНИЦЕФ и Мария Писарска от Националната мрежа за децата. Шпионски игри, мрежа от конспирации, купуване на информация за сценариите и сценаристите. Има ли наистина шпиони? Разкрити ли са истинските? И докъде ще стигне това обтягане на отношенията по уста Европа-Русия? Това ще коментираме с Йордан Божилов и професор Тодор Тагарев. А доктор Аспарух Илиев, който ръководи лаборатория в Берн, ще ни разкаже какви са най-добрите европейски практики, свързани с ваксините и вакцинирането. Това и още ще видите, ако останете с нас до 9. Ще разберем и вашето мнение, мястото, Facebook страницата на предаването ни. Там днес ви питаме. Ще разкрие ли нещо нередно в управлението на ГЕРБ комисията по ревизията? Маргарита Иванова е редактора, който днес обобщава мненията ви онлайн. Време е сега Румен Йовчев да ни каже и акцентите в новините по света и у нас. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители! Близо 20 000 са вакцинираните у нас за изминалото денонощие. Иначе запазва се положителната тенденция, повече оздравели, отколкото новозаразени с коронавирус. Имаме обаче отново 100 души починали от заразата. Днес очакваме редовния брифинг на Националния оперативен щаб. В Германия митинг, който е разпръснат със сълзотворен газ, разбира се, митинга е във връзка с коронавируса и мерките, които са взети в Федералната република. В Русия също митинг, но от друго естество, в подкрепа на Алексей Навални. Неговите поддръжници искат неговото освобождаване. И всичко това на фона на речта на Путин, а пък протестите на фона на COVID-19. Впрочем, днес, както каза Румен, ще бъде и традиционният брифинг на Националния оперативен щаб. Но дали ще видим и депутати там, както призова министъра в оставка Костадин Ангелов, ще разберем ще видим, днес. Ще разберем в 10. Точно така. А какво ще видим в новините в спорта? Бих добавил към това, което анонсира Румен, че протести имаше и в Испания, но те бяха от съвсем различен характер, свързани с Суперлигата, защото Флорентино Перес крайна сметка не се е отказал от тази идея да реализира Суперлигата, въпреки че според него, поне отборите, които са част от тази Суперлига и бяха анонсирани, не са напуснали и ако напуснат, трябва да така дължат неустойка. Но, какво се случва в българския футбол? За 6-та поредна година Левски не успя да спечели и срещу Локомотив Пловдив като гост и по-точно загуби гостуването си в Пловдив. Локомотив продължава да крачи към втората позиция в шампионата. Има доволни хора в студиото, както се казва, от този резултат. Ще има и доволни, надявам се, днес, защото се отнася до по-топлото време, което ни очаква, нали, Павлет? Добро утро! Не просто по-топло, а съществено по-топло време днес в страната, с максимални температури вече между 19 и 24 градуса. Освен това, денят ще бъде и много слънчев, но дали хубавото време ще се задържи в близките дни, ще разберете веднага след новините в прогнозата за времето. Така започваме. Благодарим ви, че се събуждате в нашата компания. Правилният избор, ако искате първи да научите важното. Следват новините. Как ще се подрежда политическият пъзел в парламента и ще успеят ли партиите да излъчат работещо правителство? В студиото Михаил Миков и Иван Сотиров. Каква е целта на поправката в НПК, предложена от група депутати от Изправи се, мутри вън? Отговаря носителят Николай Хаджигенов. Расте напрежението между Москва и Прага. Има ли българска следа в скандала? Говорят експертите. Маскирани ограбиха близо половин милион лева от инкасо автомобил в Пернишко. Какви са причините за поредния обир в района? В студиото криминалистът Иван Савов. Почти половината деца до 18 години у нас са били жертва на насилие, показва изследване на УНИЦЕФ. Какви са причините и има ли решение? Дискусия с експерти в студиото. Ако ти, Павлета, успя все пак да
изненадаш приятно нашите зрители с по-топлото време. Аз едва ли ще ги изненадам с това, което ще продължим да седим в нашето предаване. Политика ще бъде в акцента. Затова и на нашата фейсбук страница днес ви питаме. Ще открие ли нередности в управлението на ГЕРБ комисията по ревизиите в парламента? Знаете, специално беше създадена тази ревизия, тази комисия, за да направи ревизия на всички важни сделки в последните години, последните 10, ще се започне с последните 4 години. Боби Николкин, във всяко проблем има нередности, но зависи до каква степен се разкриват, трудно ще бъде. Още коментари може да видим. Започнахте деня с хумор, както казал поета. Разровиш ли го, ще мирише. Някой от вас наистина очевидно смята, че това е по-скоро хумористично. Не знам, дано пък има някакъв ефект от цялата работа, въпреки че подобни комисии до момента са, така да кажем, просто заседания. Да видим и гласуването до момента, за да може след малко отново да направим обобщение с Румен Йовчев на вашите коментари. Виждате колко в момента поне са равно поставени. Въпреки, че усмихнатото човече, не знам точно в коя графа да го поставим като да или не, но вие сами може да прецените. Продължавайте да ни пишете, след малко отново ще погледнем към нашата анкета. Така или иначе, сега и обобщението на по-важното от вчерашния ден ще започнем с последното развитие по политическите сюжети. Демократична България отказа среща за консултации за съставяне на кабинет с министър-председател, излъчен от ГЕРБ. Това обяви на брифинг в парламента Атанас Атанасов, заместник-председател на парламентарната група от квотата на Демократична България. ГЕРБ СДС поканиха Демократична България на среща в 16 часа в Народното събрание, за да обсъдят възможно партньорство за излъчване на правителство. И бързо получиха отговор. Вербално и писменно отказахме среща с кандидата за министър-председател, излъчен от ГЕРБ. Предлагат на Демократична България разговори за съставяне на правителство, защото сме били най-близко идеологически до тях. Идеологията на ГЕРБ е корупцията, така че нямаме никаква допирна точка с тях и няма за какво си говориме. И най-добре е да се смирят. Явихме се на тези избори, за да прекратим управлението на ДПС и на ГЕРБ. От ГЕРБ СДС изразиха недоумение от реакцията им. Напомниха, че страната е в криза и има нужда от стабилно управление. Отказът от разговор е проява на политическа незрялост. Смятаме, че ще продължиме заедно в Европейската народна партия. Би следвало по такива важни теми, касаещи България, бъдещето на България, поне да седнеме, да видим къде имаме допирни точки и къде нямаме допирни точки. Според Тома Биков, в тази ситуация вариантите за страната са два. Първият – Демократична България да стане част от едно неясно мнозинство, което ще подкрепи правителство с неясна политическа отговорност. Втория вариант е да се върви към бързи пресрочни парламентарни избори. Смята, че и в двата случая резултатът е хаос и безвластие. Ние ще положим усилия да проведем разговори с „Има такъв народ“. Ако и те откажат, то цялата отговорност ще бъде върху тези две политически сили. От „Има такъв народ“ не са казали ще се отзоват ли утре на поканата, но думите на Тошко Йорданов бяха недвусмислени по отношение на ГЕРБ. Няма политическа партия, която иска да се докосне дори до вас. Всеки в тая зала, който е извън ГЕРБ, трябва да знае, че ако гласува каквото и да е с ГЕРБ, ще бъде предател към гражданското общество. Йорданов намекна, че може би се върви към предсрочни парламентарни избори. Първо ще видим какво ще направят ГЕРБ. След това процедурата ще дойде при нас. След това ще видим какво ще направим ние. И ако случайно се стигне до трети мандат, т.е. то ще се стигне, ако се стигне случайно ние ставим и те, ако отидем на трети мандат, този, който го вземе, е хубаво да си помисли какво ще направи, защото в тая средната част на залата биха могли дори да подкрепят който и да е от вас, ако се стигне до там. И трябва да сте наясно, че това означава коалиция с тези, които наистина трябва да бъдат поставени в дъното на политическия живот. От „Изправи се, мутри вън“ потвърдиха заявената си позиция дали биха подкрепили правителство на ГЕРБ СДС. В никакъв случай. Абсурд. Нищо не бихме подкрепили на ГЕРБ. Мисля, че е ясно. Ние сме тук заради ГЕРБ, така че това не може да бъде.
Лидерът на БСП Корнелия Нинова отново заяви, че се борят за отстраняването на ГЕРБ от власт. Призова новите партии в парламента да се вслушат в гласа на разума. Според нея, докато в парламента тъкат безсмислени спорове, Борисов се окупава и даде пример с енергетиката и земеделието. Не искаме постове, не искаме министри, не ви искаме нищо. Искаме този модел не просто да бъде пропукан, както стана на 4 април. Искаме да бъде отстранен и да няма възможност да се върне. Ние принципно, последователно, ясно и категорично продължаваме по този път. От ДПС декларираха, че ще се борят за отстраняването на ГЕРБ от власт в този и в следващия парламент. Вие сте най-токсичната партия. Няма да правим кабинети и няма да участваме в кабинети, но ще подкрепяме новите партии да съставят кабинет и да се извърви пътя, към елиминиране на ГЕРБ от властта. От ГЕРБ пък обвиниха новите партии в парламента в задкулисни договорки с ДПС и че формират ново парламентарно мнозинство. В това ново парламентарно мнозинство влизат парламентарните групи на Има такъв народ, Демократична България, Движението за права и свободи и Изправи се мутри вън. То функционира целенасочено и организирано не на базата на политическите и публичните си заявки, не на базата на идеологически и идейни съответствия, а на базата на общи задкулисни действия. От Изправи се мутри вън внесоха предложение за мораториум върху отдаването на концесии и назначенията в държавната администрация в последните месеци на това управление. Такова предложение има и от БСП. Премиерът в оставка Бойко Борисов отрече, че ще се кандидатира за президент и каза, че ако новите партии в парламента, които на практика имат мнозинство, не сформират кабинет, цитирам, не са отговорни хора и ги е страх. Минути след като беше изписан от болницата, Борисов заяви, че ако проекто кабинета на ГЕРБ СДС не получи подкрепа от Демократична България и Има такъв народ, ще върне мандата днес или в петък. Партиите, опоненти на ГЕРБ, които формират ново мнозинство в парламента, задкулисно преговарят за правителство, обяви Бойко Борисов. Даде пример с мнозинството около избирането на доктор Александър Симичиев за шеф на здравната комисия. Тези партии, след като такова брутално мнозинство има в момента, 165 души, и за всички постове категорично, заедно, монолитно гласуваха, някъде се провели разговор. Борисов обяви, че ако Демократична България и Има такъв народ не подкрепят ГЕРБ, изходът е очевиден. Днес с едните, утре с другите и кои утре не станат, след обяд ще върнем мандата или петък сутрин най-късно. Попита какво е общото между Има такъв народ и Демократична България. Много ми е странно как тази уж дясна партия изведнъж започна да харесва и е готова без абсолютно никакви претенции за нищо да подкрепи Слави Трифон. До вчера те бяха чалгари за тях. Те са умните и красивите. Изведнъж отиваме безусловно. Какво кажат, но да са те, да не са ГЕРБ. Готов е да подкрепи правителство на новите партии в парламента. Ако не направят с 165 депутата, а почнат да шикалкават, значи са бъзливци. Значи не са отговорни хора и всички вкупом ще тичат при татко Румен да се бие вместо тях. Попита кой ще носи отговорност при кабинет на новите партии. Пожелавам здраве на депутата Трифонов да отива в парламент. Над 30-40 министри сме сменили. Сега кой ще носи отговорност? Не му завиждам на Слави, ако вземе мандат. Борисов обясни взаимоотношенията си с Слави Трифонов и му даде съвет. Той реши да прави партия. Аз още не съм решил да правя шоу. Аз вече на Слави Трифонов на местото ще так много се плаша. Защото, ако не ти поставят никакви условия, това значи, че ти готват капан. Аз съм им сърбал по парата на Христо Иванов. Като се заявиха, че иска да е главен прокурор, тогава вече станахме лоши. Те са хора на задкулисието. Отрече да се кандидатира за президент и че ще се оттегли от партийния пост. Първия не се оттегля. Когато отбора печели, не прави смени. На тръгване изрази съжаление за физическото си състояние. Не, няма да мога да си карам и джипката за известно време. Да е кеф, проблема да го оттегля. 392 000 пенсионери, които са с пенсии от 300 лева и една стотинка до 369 лева, ще получат 120 лева еднократна помощ за храна. До следващия понеделник парите ще им бъдат преведени според начина на получаване на пенсията – по банков път или в пощенски клон.
Пенсията на Емилия Георгиева е точно 300 лева. Една стотинка не й достига, за да отговори на условията и тя няма да получи еднократната помощ. При 42 години трудов стаж на малка пенсия, която и социалната стигна до там, мисля, че не е равноправно. Значи 310 лева ще вземат, 300 не могат да вземат. На каква база? От дирекция социално подпомагане обясниха, че единственият критерий, по който се определя кой има право на подпомагане и кой не, е размерът на пенсията. От точно 300 лева и една стотинка до 369 лева, като месечната добавка от 50 лева не се взима предвид. Помощ обаче няма да получат възрастните, които отговарят на условието, но пенсиите им са индексирани през януари месец. Трябва да е справедливо за всички. На някой са индексирани, на някой не. Затова тази помощ е предвидена за хора, на които пенсията не е индексирана, за да може да има някаква справедливост социална. Малко над 13 000 пенсионери от област Благоевград ще получат 120 лева този месец. Очаква се на 4 транша до края на годината еднократна помощ да получат хората, които предстои да се пенсионират и отговарят на изискването за размер на пенсията. 6 проекта за промяна в изборния кодекс обсъди на първо четене на първото си заседание Правната комисия в 45-то Народно събрание. Те бяха обсъдени в пакет, а не един по един. В крайна сметка комисията одобри само законопроекта на Има такъв народ. Останалите не бяха приети. С гласуването си депутатите в правна комисия казаха не на мажоритарния вод, предложен от ГЕРБ, и на гласуването по пощата, предложено от Демократична България. Други от предложенията в повечето проекти се припокриват, като отпадане на ограничението за създаване на секции в чужбина, създаване на район чужбина, електронното дистанционно гласуване, машинен вод. Основният спор беше между ГЕРБ и Има такъв народ по отношение на мажоритарния вод. Една от целите му, разбира се, е да покаже, че както не можем да въведем мажоритарна система за една нощ, така не можем да въведем и дистанционно гласуване за една нощ и така не можем да въведем гласуване и по пощата за една нощ. Говоря общо за всички законопроекти. Те ни предизвикват с това, че ние сме поели обещания, с това, че ние сме за мажоритарна изборна система, и категорично искам да заявя, че ние сме за мажоритарна изборна система, но не по този начин. Не е сериозно, на първо място, точно това, което каза и господин Чолаков, изборна система да се приема за една нощ. Срещу дистанционното електронно гласуване се противопоставиха най-остро от БСП. За нас е една червена линия и няма да отстъпим, е електронното дистанционно гласуване, и веднага ще се мотивирам, че там може да бъде засегната сигурността при гласуване, може да се осъществява контрол при гласуване. Реакцията беше, че това е несериозно, а в приетия от комисията проект е заложено още на президентските избори да се експериментира с дистанционно гласуване. 2021 година ни е страх от нещо електронно, в смисъл страх ни да палим лапите, страх ни да пускаме електронни платежни нареждания. Демократична България и ДПС размениха реплики за гласуването по пощата. Да се измества въпроса, да се твърди, че пощенско гласуване, гласуване по интернет е толкова проблемно, нарушаващо тайната на вода, когато имаме много сериозен проблем на купен и контролиран вод в България, е малко наистина изместване на темата в погрешна посока. Не съм съгласен да ги улесним до толкова, че да бъдат размерени едни пликове, да бъдат получавани на незнайни адреси и пликове, и никой да не види този човек, който гласува. Тоест, никой да не може да го види, да го пипне, да го зърне, никой не може да каже, че неговия работодател не е събрал всички пликове на фирмата, да е казал утре всички на работа с вашите пликове. Изборните промени влизат за първо четене в зала още в петък. Стабилно е състоянието на 3-годишното момченце, което беше докарано по спешност в Пирогов след трагичния случай във Враца. Детето е оперирано и за сега няма опасност за живота му. Майката беше открита мъртва. Все още не се знае какво точно се е случило и кой е извършителя на престъплението. Повече от 24 часа врачанската прокуратура мълчи по случая за смъртта на 31-годишната жена от Враца и намереното невръстно дете до нея с сериозни порезни рани. Момченцето е стабилизирано с нощи в болница Пирогов и няма опасност за живота му. Към момента по случая официално няма задържани лица. Братята на мъжа, с когото жената живеела на семейни начала, твърдят друго. Твърда не можахме да говорим, защото поради проста причина редът на органите го пребраха и повече не можахме да го видиме. А искахме да говорим с него, нали, какво се е случило, но не можахме. И вчера, когато се качих по стълбите до входната врата, където е асансьора за нагоре,
имаше пред вратата кръв, но никой не дава обяснение. Ние още това нещо не мога да повярваме. Ние сме в шок. Близките твърдят, че скандали в семейството не е имало. Няма ли са проблеми, нали, семейни скандали? Няма ли са някакви недоразумения между тях? Към жена си, към децата си беше абсолютно истински баща. Той, ако е замесен, той да е казал, е, брат ми, аз имам такива проблеми със семейството, защото ние сме брати, си споделяме абсолютно всичко. Очакват се резултатите от аутопсията, за да се установи причината за смъртта на жената. Разследването продължава, като една от версиите, по която се работи, е за убийство, но не се изключва и самоубийство след опит на майката да умъртви детето. Руският президент Владимир Путин предупреди Запада да не пресича, цитирам, червената линия в отношенията със страната му и осъди осъществен според него заговор за преврат в Беларус. Посланията се съдържаха в годишната реч на руския лидер пред двете камари на парламента, преминала под сянката на международно напрежение около Украйна и съдбата на дисидента Алексей Навални. Някои страни придобиха неприличен навик да обвиняват Русия за всичко. Това стана нещо като спорт, заяви Владимир Путин. Той посочи, че Москва реагира изключително сдържано. Ако някой приема добрите ни намерения като безразличие или слабост и иска да гори мостове, трябва да знае, че нашият отговор ще бъде асиметричен, бърз и твърд. Надявам се, че никой няма да премине в отношенията с Русия така наречената червена линия. А къде минава тя, ще определяме сами във всеки конкретен случай. На 17 април Минск съобщи за осуетен заговор, подкрепен от Вашингтон, за убийството на президента Лукашенко. По случая руските служби са задържали двама заподозрени. Характерно е, че дори такива възмутителни действия не са осъждани от така наречения колективен Запад. Сякаш никой нищо не забелязва, сякаш нищо не се случва. Брюксел осъди задържането на близки сътрудници на критика на Кремъл Алексей Навални преди днешните масови протести в негова подкрепа. Сред арестуваните са говорителката му Кира Ярмуш и близката му сътрудничка Любов Собол. Полицията блокира централните улици в Москва. Арести са извършени преди и по време на протестите в Сибири и в далечния изток, състояли се по-рано. Желание за участие са изразили 465 000 души в цяла Русия. Това са първите масови прояви след трансформирането на условната присъда на Навални в ефективна през февруари. Опозиционерът е болен и от 3 седмици провежда гладна стачка. 4 външни лекари не са открили сериозни здравословни проблеми, съобщи руският омбудсман. 4 експерти по човешките права към ООН призоваха Русия да разреши медицинска евакуация на Навални зад граница, като през август миналата година, и предупредиха, че животът му е в сериозна опасност. Най-накрая, топло време очакваме днес. Казвам здраве отново на Павлета, нали така? Да, добро утро. Слънчево време и чувствително затопляне се очакват не само днес, но и в началото на следващата седмица. Очакванията са за температури над 20 градуса в много райони от страната. Но понеже коментирахме с теб преди малко, че и вчера времето така имаше повишение при температурите. Нека да ги погледнем сега вчерашните температури. Те достигнаха до около 19-20 градуса по морския бряг. Ето, виждаме ги. В столицата беше около 15 градуса максималната температура. Имаше обаче и райони с валежи на места, придружени и от гръмотевици. Паднаха и градушки. Информация имаме за Смолян, а малко по-късно в социалните мрежи ще видим и кадри от градушката в Родопите. И сега към времето днес. Нещо, което винаги много ни интересува сутрин, е при какви температури се събуждаме. И тази сутрин най-студено е в Казанлък, там е около нулата, но това е нормално, все пак е разположен в котловина. 2 градуса е температурата към 6 в Кюстендил, Кнежа, Благоевград и Чирпан. В София е около 2-3 градуса. И отново, най-топло е тази сутрин по морето. Варна и Бургас температурата е около 9 градуса, а 10 е на нос Емине и нос Калиакра. Но това е само началото. След това само да погледнем картата. Ето така много ми харесва. Слънце и да, над 20 градуса навсякъде. Точно така. Преобладаващо слънчево време и съществено по-топло сравнение с вчера, с максимални температури в страната между 19 и 24 градуса. По-хладно обаче ще остане по Черноморското ни крайбрежие, въпреки че в момента утрото там е най-топло. След обедните часове температурите ще са от 13 до 18 градуса. Ще духа южен вятър, той ще бъде слаб, а времето през деня и там, както и в останалата част от страната, ще бъде предимно слънчево, но в следобедните часове
както и ти преди малко забеляза, се появяват и облачета на картите. На картата това ще се случи първо над югозападните райони. Там ще започне увеличението на облачността. Каза по Черноморието, сега ни кажи и в планините какво се случва. Планините, но нека да преминем и към социалните мрежи. Там съм ви подготвила ето тази красива снимка, която е публикувана на Facebook страницата на Националния институт по метеорология и хидрология с коментар свежест от планината. И в планините през по-голямата част от деня ще преобладава слънчево време днес. Ще духа слаб по най-високите върхове умерен вятър от запад, югозапад, максимална температура на 1200 метра 12 градуса, на 2000 метра около 4 и въпреки очакваното хубаво време и добрите условия за туризъм, опасността от лавини в планините остава повишена. Да бъдат внимателни все пак, предстои нези, които и затопляне, уикенда да. Ще бъдат там. Прекрасен кадър, добре, така се казва да, тази снимка. Да, ами красиви са светкавиците, разбира се, на снимка, но са и много опасни. И вчера коментирахме някои любопитни факти и за тях. А се оправдаха предупрежденията за силни грамотевични бури в Гърция и виждаме ето тази внушителна светкавица от Солун. Снимката е публикувана в Facebook групата Meteo Balkans. Днес от северо-запад облачността над полуострова ще се увеличава, ще започнат и валежи от дъжд в източните и южните райони от Балканите. Ще бъде предимно слънчево. И още нещо, което може и да и още видим. Нещо, за което споменах в началото, да. Именно градушката, която падна вчера. Само ето, че това не е от нашата страна. Исках да ви покажа такава в Родопите. Отново може да видите на страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. А сега това, което виждаме, продължаваме темата с градушките, но тази се е в град там... в Колорадо. Западната част... Не, момент. Това е в западната част на... Аржентина, град Мендоса, разположен в полите на Андите. Миналата година пак в Аржентина падна рекордно голямо парче градушка с размер около 20 см. А на следващите снимки, сега вече ще видим снимки, ще можем и да добием представа за големината на ледените късове, които се изсипаха вчера в града. И ще видим как те са сравнени с яйце и лимон. Ето, може да погледнете наистина колко големи са тези ледени буци, които са паднали от небето вчера. Доста. Определено внушително, много опасна и за... И с каква сила пада все пак, ако си представим? Абсолютно, видяхме на видеото наистина, че беше доста, доста страшно. Да. Сега, отново към вулкана в Карибско море, Ла Суфриер. Коментирахме го и миналата седмица. Припомням, вулканът на остров Сейнт-Винсент издригна на 9 април. Наложи се масова евакуация на населението, тъй като плътният слой вулканична пепел оказа влияние върху качеството на въздуха. Световната метеорологична организация... Сега, да погледнем към... Опитват се колегите да го намерят. Може би или клипът вече е изчезнал и не може да зареди, или... Виждаме този клип, който виждаме всъщност, е именно от остров Сейнт-Винсент и какво се случва с един от красивите плажове на острова, а именно той буквално е почернял, т.е. покрит е именно с тази вулканична пепел. Това е дни след изригването, ако правилно разбирам, на 12 април е публикуван клипа, а вулкана изригна на 9 април. Това, което коментират и наблюдават и от Световната метеорологична организация, е именно емисиите серен диоксид в резултат на изригването на вулкана в Карибите, които достигнаха чак и до Индия. В публикацията, която се надявам да видим след малко, се посочва още, че консултативният център за вулканична пепел Вашингтон, отговарящ и за района на Карибско море, непрекъснато следи наличието на вулканична пепел в атмосферата и издава съвети за авиацията. А ставали сме свидетели не един или два пъти именно на това как вулканичните изригвания са оказвали влияние на въздушния трафик. Стигало се и до плътно затваряне на въздушното пространство за дни. Факт, наистина, защото колкото и там местните да са свикнали с това, виждаме и какви щети нанася природата. Което след това ще се възстанови отново, но все пак. Ще отнеме време, ще определено. Отнеме, да. Така, да видим какво ще покажем сега. Съм ви подготвила едно природно събитие от тези дни. А именно, така, ето сега колегите вече показаха този, как разпространението на серния диоксид. Вижда се, че вече е достигнало от Карибите, минало е през Африка и достигнало чак до Индия, това, което коментирахме преди маничко.
Така, ще можем ли да видим този горски пожар, който ни беше подготвила? Сега да преминем към още едно природно събитие от тези дни, а именно горски пожар в планината Тейбъл в близост до Кейптаун в Република Южна Африка. Огнената стихия обхвана обширни райони в емблематичната планина и унищожи исторически сгради в близост, включително университетска библиотека. Пожарът започна в неделя сутринта, а до понеделник силните ветрове изтласкаха огъня към гъсто населените райони над центъра на Кейптаун, което наложи и евакуация на жителите. Не можахме да видим пожара. Можахме да видим, вероятно утре ще ви го покажа. Така или иначе, понеже имаме доста други сюжети, които обаче ще видите след малко, уважаеми зрители, когато тук с Румен Йовчев ще ги обобщим. Сега следва кратко прекъсване и спортните новини. Добро утро, отново ви казвам, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания и ако имате време, може да влезете на нашата Facebook страница. Деня започва. Днес там въпросът ни е свързан с една от комисиите, която беше създадена от самото начало на 45-то народно събрание. Та, вашето мнение по въпроса ще открие ли нередности в управлението на ГЕРБ комисията по ревизиите в парламента? Знаете как да гласувате с да и не? Нека да видим до момента как върви това гласуване. Пак казвам, не знам това усмихнато човече, 12-те усмихнати човечета, дали да ги прибавим към 15-те нета или към 23-те дата, но сами може да прецените как върви гласуването до момента. Ако искаш да погледнем малко, Румене, към коментарите. Да, разбира се, нека да погледнем. Те са понякога по-цветни от емотиконите. Стефан Василев, да, и колкото по-навреме, толкова по-добре. По-добре за всички, които сме избрали и не само. Ако приемем, че всичко не е наред, което ме съмнява, новото народно събрание ще може да работи, полагайки нова основа за законотворчество и обратното. Както ви прочетох и по-рано, във всяко управление смята Боби Николкин има наредности, но зависи до каква степен се разкриват. Милен Милчев 100% има наредности, но тази комисия е евтина реклама за Майя, а и парламента няма много живот, смята той. Красимир Кръстев със сигурност да, смята той. Ето имаме един коментар на човек явно, който се усмихнал. Ване Башлиева. Започнахме деня с хумор, както е казал поета. Да, няма да цитирам. Като го раздробиш, да. Себък, да. Пиша Ванята, не знам. Венета, пак, може би Ванета. Не знам как се чете това. На старобългарски, да. Биха се открили сигурно много нарушения. Кой ще го направи обаче? Не случайно Роберто Савиано казва, че България е мафия с демокрация вътре. Мафията се е враснала в държавата, за това за всяко управление извън ГЕРБ ще бъде много трудно. Много труден ще е оздравителният процес, но няма друг път. И така, да, доста различни коментари, но така е. При всички случаи, независимо в каква посока са те, мисля, че обединяващото в тези коментари е чувството за справедливост. И в крайна сметка, ако има нещо нередно, където и каквото да се случва, то трябва да се покаже. Затова именно с такива наредности и сега ще продължим, защото те, за съжаление, ни заобикалят в средата, в която живеем. А пък ние се опитваме да променяме към по-добро, надяваме се. В групата Забелязано във Варна. Ето го сюжета, който ни предоставя Георги Илиев. Тротуара на улица Люлек. Ако не знаете, това е тротуар. Официално ремонтиран и пуснат в експлоатация преди 3-4 седмици. Така е днес. Пак някой е омаснил ръчичките и е разрешил да се разваля току-що изграденото с много работа. И коментар на Димитър Пенев по тази публикация. Какво да кажем на чаталджа пред Фиола, като асфалтираха и на другия ден се сетиха, че са забравили тръба да положат. Хайде кърти и всичко наново. Ужасно е и всичко на гърба на данъкоплаците. Хубаво е, но не е готово. Нали, имаше такъв известен и хаштаг. Наистина много жалко, когато се случат подобни неща. Не винаги всичко може да се явно да се извърши в срокове, но така или иначе... Ама да заправиш нещо, да прокараш някакси приготов тротуар. Да, винаги е някакси... Не звучи логично и т.е. няма как да стои логично след като е направен ремонт и след това се сещат за нещо друго и отново го прокопават, за да се върнат на...
Това е забелязано в Пловдив. Да, опитвам се да се сета за тази публикация. Тя е на Ренета Колева. Колко тъп тъчак въпно трябва да си, за да паркираш колата си така? Аз, когато го видях, помислих в първи момент, че това е просто стоп кадър на преминаващ автомобил. Едва не спряне. И аз се загледах. Видях, че няма шофьор. Наистина. Да. Може би, когато има някакъв проблем и там се оказва този проблем. Имаше. Сега това не е оживено кръстовище, но действително няма как да спре така нормален човек. Аз не вярвам, че шофьор би спрял така на кръстовище. Наистина, може би е закъсал и точно в този момент е минал някой така потребител на социалните мрежи, някой буден гражданин. Буден гражданин. Ренета Колева в случая изпраща тези снимки, т.е. ги качва в социалните мрежи. Да, да се надяваме, че не всичко е наред и всъщност има. И колата вече не стои така. И не стои, не е там. Връщаме се в София, в групата Видяно в София. Пламен Николов. Арт инсталация в квартал Бояна, улица Карамфил. Дървото е живо, пише той. Но вижте как е хубаво, в кавички, е циментирано за вечни времена. Не знам как... Живота трябва да продължи. Как оцелява това дърво, а и кога се е случило всъщност това, защото дали е било вече... Е, съдейки така по така циментираното, което не е от последните 1-2 месеца, според мен е доста отдавна. Отдавна е, точно за това се зачудих, дали пък, както сме показали, тревички между в така новосфалтирани улици да пониква, дали дървото по някакъв начин не е пробило, но не. Очевидно си е така било много, много отдавна циментирано. Но все пак живо. Да. Все пак живо. Ще се радвам да го видим лятото и разцъфнало, между другото, или т.е. така в по-късна пролет. Сега към нещо, което публикува Василка Кондова. Подала е сигнал до Столичната община и гражданите във връзка с разрушена улица в квартал. Става въпрос за полигона. Предполагам, че ако повече хора се включат с сигнали, може и да го оправят. Показваме и този сигнал, защото малко по-късно пък ще имаме и пряко включване от там, за да разберем наистина какъв е проблема. А той не е само в този квартал. Както не веднъж сме коментирали и с теб, случая е започнал строеж в полигона, напъвашна настилка и разрушена, и живущите в квартала са си изпочупили автомобилите. Можем и да видим, не знам дали има и по-голяма снимка, така иначе на напъвашната настилка. Не, няма, но после, както ви казах, Кристиан Гаров ще ни покаже и на място как стоят нещата. Защото наистина няма лошо да се строи, когато всичко е по правилата, но и инфраструктурата след това трябва да бъде поддържана или изградена наново. Зависи. Групата Видяно в София. Да, това е публикацията, да, за която ти споменах. Сега наблюдавай внимателно. Това е някакво столично кръстовище. За съжаление, не можах много добре да се ориентирам къде е. Внимание, влиза в насрещното. И сега, внимание. И се пристройва. Наистина ли? Да. Така, тази публикация има реакции. Над 7000 души си реагирали. И ти си първи беше, както виждаш, няма никой пред него. Много добре. Успя да се пристрои и първи. Така, коментари има от типа на Рамбо Софиански. Изпуснал е завоя човека. Топа едни улици. Тарикат, маневрист Софийски. Ветеран, както пише тук. Да, доста опасна маневра. Не препоръчваме, защото наистина рисково пристрояване. Да не забравим, че този ден имаше такава катастрофа с жертви. Да. Точно при неправилно излизане от една бензиностанция. При обратен завой. Микре, да, при обратен завой. Тук също имаме предпоставка за пътно-транспортно происшествие. Опасна маневра със сигурност. Другите шофьори трябва да бъдат изключително внимателни и да предполагат само какво може да реши този шофьор. И забележи, прави ляв завой. Откъде тръгната, докъде стигна? Накъде продължи. Да. Добре, с усмивка, но все пак да се внимава. Забелязвам Хисаря. Мисля, че беше пак тази публикация, свързана с Сеч. Имах няколко такива вчера, които така изнамерих в социалните мрежи. Не, това е всъщност с Бокуци. Сметище. От 7 април. Надяваме се, че вече нещата не стоят по същия начин. Минало известно време от тази публикация. Не знам дали вече е стигнало до когото трябва като сигнал, но надяваме се, както се че казва. Че са взети мерки и това сметище е разчистено в община Хисаре. Предполагам, че са взели мерки.
Може би ако върнем началото на публикацията, все пак да видим точно къде се случва нещото. Варвара Кърнул го публикува. Ако някой от вас прави ремонт и изчиства старата къща или бута, проверявайте, моля, къде проверявайте къде пътуват отпадъци. Не е толкова скъпо да платиш контейнер, за да се сложат боклук на специално определените места. Знаем това. Не веднъж сме го казали. Да, коментирали сме го неколкократно. За съжаление е голям проблем това с изхвърлянето на нерегламентирани сметища. На плаши отиваме Слънчев бряг. Забелязано Слънчев бряг. Вчера така доста посърфирах и в тази група. Друго е да се опънеш на плажа. Внимание! С шушонки. И при тези температури не е смешно. Мисля, че така ще се ходи тази година на море, не знам. Който носи готи, дръжте го. Така, коментари. Спрайт, грена ракия с джумерки и така доста интересни коментари. Разбира се, с намигване и преди началото на новия летен сезон, който чакаме с нетърпение. Mm-hmm. Да, чакаме. Дано да има лято, както казах. Е, след такава топла зима. 50 на 50. 50 на 50. Добре. Благодаря ти, Румене. Сега ще продължим с нещо друго важно, особено що се отнася и до предстоящите великденски празници. Засилени проверки на инспекторите от агенцията по храните в складови бази, пакетиращи цехове, производствени обекти и магазини. Проверяват се традиционните за предстоящите празници стоки. Агнешко месо, яйца, козунаци, пресни салати. Специалистите напомнят да не се купуват храни от животински произход от открити тържища без хладилни условия. От Агенция безопасност на храните сме. Може да ни подадете една тарелка от тези субпродуктите, агнешките, да погледнем информацията на етикета. Така започва проверката на инспекторите от агенцията в магазин на голяма хранителна верига в Пловдив. Следи се дали температурата в откритата хладилна витрина отговаря на изискванията. При субпродуктите, като агнешкия дроб, градусите не трябва да надвишават 2. Често при транспортиране печатът за произход на месото се размазва, но цветът ясно показва. Ако е син, агнешкото е българско. Ако е червен, е вносно. Има ясна идентификационна маркировка под формата на етикет и печат, който е леко зацапан, но това не води до заблуда на потребителите, защото те могат да се информират за произхода на месото и от етикета. Условията на съхранение са спазени, сроковете на годност също са спазени. Повечето от клиентите пред витрината купуват комплекти за дроб сърма на цена от 6,50. Агнешкото месо се предлага на цена от 14,50 за предна част и 16,50 за задна. Купих дроб сърма, исках просто за да видя каква е цената и я видях. За мен е скъпо. Аз в момента ще си купа дроб сърма, която ще се направя с ориз, с пресен кормит. Тя е прясна, не е замръзена. И е по-хубава. Друго е прясно, друго е замръзено. Та, онова е чиста вода. А от агнешкото ще си вземете ли за празниците? Не, нямам възможност. Ще си купите ли агнешко за празниците? Ще си купувам, да. Внимавам за син печат да имат, което означава, че е сигурно българско. И да е прясно, да е прясно. Цвета на кожата не трябва да бъде тъмен, трябва да бъде светъл. Белите яйца, които се предлагат у нас, най-често са внос. Преди да бъдат пуснати на пазара, те са тествани за салмонела на първото място на разтоварване при пристигане в страната. В този магазин белите яйца са полски и това изненадва семейство Петрови, които не знаят как да разчетат маркировката им. Белите са по-добре, защото по-добре хващат цвета. Другите искат повече игра и повече работа. Гледаме големината, може би са по-малки от тези. По-добре да са в България. Потребителите могат да бъдат спокойни, че независимо, че някои от предлаганите яйца, които не са с български произход, а с произход вътреобщностна търговия, са изследвани и са абсолютно безопасни, безвредни, маркирани, етикетирани. Имаше маркировка на полските производители. Маркировката на Полша ПЛ, а българските яйца са с БГ. До момента близо 99% от агнешкото месо, което се предлага в Пловдивска област, е българско. До 17 май се дава възможност на животновъдните ферми да предлагат на място прясно месо директно на клиенти. Това обаче може да става само след изрично писмено уведомяване на агенцията по храните и при стриктен ветеринарен контрол. Как ще се подрежда политическият пъзел в парламента и ще успеят ли партиите да излъчат работещо правителство? В студиото Михаил Миков и Иван Сотиров.
Каква е целта на поправката в НПК, предложена от група депутати от Изправи се, мутри вън? Отговаря носителят Николай Хаджигенов. Расте напрежението между Москва и Прага. Има ли българска следа в скандала? Говорят експертите. Маскирани ограбиха близо половин милион лева от инкасо автомобил в Пернишко. Какви са причините за поредния обир в района? В студиото криминалистът Иван Савов. Почти половината деца до 18 години у нас са били жертва на насилие, показва изследване на УНИЦЕФ. Какви са причините и има ли решение? Дискусия с експерти в студиото. Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които сме ви подготвили в часовете до 9, така че ще се радваме, ако останете с нас. Ще се радваме и ако сте толкова и активни в Фейсбук страницата ни, там в традиционната ни анкета, днес ви питаме дали ще се открият някакви нередности в управлението на ГЕРБ от комисията по ревизиите в парламента. Да видим и гласуването до момента, един час след като публикувахме този въпрос. Виждате в каква посока са и гласуването с да и не. Доста равнопоставени, можем да кажем, са тези мнения. Да видим и част от коментарите ви. Така, Людмила Лазарова, само комисията си сложи очила. Сега, виждате ги коментарите, аз ще си ги спестя, за да ги прочета. Отново ви призовавам, уважаеми зрители, за език, който е подходящ за ефира на Българската национална телевизия, най-малкото, за да може вашето мнение да бъде чуто наистина, защото някои от тях няма как наистина да бъдат прочетени. Кирил Ангелов, предизборни мероприятия смята той и така нататък. Малко по-късно ще погледам отново към тези коментари. Сега обаче към една друга тема, която следим от различни гледни точки. Предоставяме ви проверена информация с точните специалисти по тази тема, свързана с ваксините, вакцинирането, COVID-19. Сега с доктор Аспарух Илиев, който ръководи лабораторията в Берн, ще говорим за това. Той ще ни разкаже за най-добрите европейски практики. Добро утро, доктор Илиев. Добро утро. Има ли вече някъде в Европа държава, където се прилага и то е ефективно смесването на векторна ваксина и РНК? За сега подобна практика все още няма. Препоръчва се в няколко държави в Европа. Очакваме да видим как ще се развие въпросната комбинация. Препоръката в Германия, например, е такава да се комбинира векторна с РНК ваксина. Също така в някои други западноевропейски държави, като Франция, също има подобна препоръка. Какъв е очаквания ефект от това? Нека да погледнем първо към положителната страна на нещата. Каква би била тя от ваша гледна точка на специалист? Позитивната страна, разбира се, е, че ако подобна комбинация работи и за момента има определено колегите имат някакви данни и се базират техните виждания на определени резултати, това би позволило да бъдем доста по-гъвкави. Ако човек е поставил ваксина на AstraZeneca, но по една или друга причина не желая да постави втора или попада в ограничителна група, както е в Германия, тогава това позволява да се завърши пълния цикъл на вакцинация с друга ваксина. Но категорично безопасно ли е това смесване? От гледна точка страничните ефекти до голяма степен може да има предвид неблагоприятни реакции, които са, както казах, минимални при тези ваксини. Би могло да се приеме, че ще бъдат абсолютно сигурни. Що се отнася до ефективността на тази комбинация, за сега нямаме категорични данни. Проучванията в Оксфорд продължават и все още не знаем дали 100% една подобна комбинация ще бъде ефективна. Тоест, дали втората доза от друга ваксина ще стимулира имунния отговор по начина, по който две еднакви ваксини. Тоест, казвате, че до момента няма достатъчно изпитвания, няма достатъчно данни натрупани. Ако това е така, защо се позволи тогава някакси предварително подобно нещо, преди да сте категорични? Това е един интересен въпрос, който вие задавате, включително и факта, че ваксината на AstraZeneca, векторната ваксина, продължава основната позиция на Европейската агенция по лекарствата да бъде категорично позитивна без ограничения. Много европейски правителства се поддадоха на натиск от обществото, политически настроения и така нататък, което аз го намирам за прибързано. Тук доктор Мурджева, когато се позволи втората доза да бъде от РНК, каза, че тази втора игла ще изработи един по-напрегнат отговор, имунен отговор. Какво означава това?
По-напрегнатият имунен отговор означава по, грубо казано, по-силен, по-висока степен на имунна реакция. Предполагам, че нейната концепция е, че използвайки две различни ваксини, ще мобилизираме, така да се каже, имунитета по-ефективно. Възможно е, но всичкото е в сферата на спекулациите. Категорично ли е поне това, че ако не са имали пациентите при първата доза някакви странични реакции, свързани с тромбози, например, и при втората няма да имат, ако е същата ваксина? Така е, поне наличните данни показват, че при първата доза почти всички странични реакции, които се наблюдават, които са изключително редки, са при първа доза. Отново искам да кажа, тромбозите са толкова редки, че може да ги сравним с стойности близки до печалба от лотария. Но, доктор Илиев, след като неизвестните са толкова много, някои хора попитаха защо изобщо е нужно да се слага втора доза от AstraZeneca, след като първата реално покрива един голям спектър от създаването на имунитета, а втората доста по-малко, чисто процентно, 7-8, поправете ме ако греша. Правилна точно така е информацията ви. Причината за втората доза е, че тя позволява да удължиме и да стабилизираме имунният отговор. Докато първата доза създава променлива, но един добър имунитет, но неговата продължителност не е толкова голяма, колкото при поставяне на втора доза. С втората доза може да сме сигурни, че ще постигнем първо по-стабилна реакция, второ ще постигнем наистина един по-дълъг период от време. А какво се случва с хората, които са си поставили първа доза векторна ваксина AstraZeneca? Разболяли са се обаче междувременно, изкарали са коронавирус. Сега каква втора доза да си сложат? Питам ви, ако се сложат РНК, няма ли да стане някакъв тотален микс в организма? Ако се сложат пък векторна с някакви притеснения, може ли да има, защото вече са прекарали вируса? Какво мислите? Това са интересни комбинации. Факта е, че знаем, че ако човек преболедува COVID-инфекция, разглеждам един вариант, в който първо идва болестта, а след това вакцинацията. Една доза ваксина след преболедуване може да даде в комбинация с инфекцията една сравнително стабилна имунна реакция. Обратната ситуация може би е възможна, това не мога да ви кажа, дали една доза плюс инфекция в последствие би била достатъчна да стимулира имунният отговор. В никакъв случай не може да се стигне до ситуация, слагайки ваксина, дори в рамките на активна инфекция, да претовариме или преуморим имунната система. Имунната система не функционира по този начин. Имайте предвид, че в нашето нормално ежедневие имунната ни система реагира понякога срещу стотици фактори в рамките на много кратък период от време. Тя е в състояние да поеме изключително голям обем от стрес. А можете ли да кажете с категоричност, да, ако човек е прекарал COVID, но не е изградил антитела след това, може ли да се надява, че с ваксина това ще се случи? Това е също интересен въпрос. Фактът е, че само антителата, нивото на антителата не са единственият показател за това имаме ли имунитет или не. Те могат да бъдат известен белег, но освен антителата имаме и така нареченият клетъчен имунитет, освен това антителата много пъти ги съпоставям с патрул, който наблюдава, но това не е армията, която се включва в момент на инфекция. Принципно не създаването на антитела след инфекцията, което в един малък процент от хората го има, може да представлява и проблем по-късно и при вакцинация да не се създаде необходимия имунитет. Много малък процент има подобни хора. Като говорим процентно, хората, които изкарват вируса безсимптомно, по-малко антитела ли изграждат по принцип? Това е също една от концепциите, които има променливи данни. Някои проучвания показват, че такива хора създават малко по-слаб имунитет. Други изследвания оборват в зависимост от това дали отчитаме само нивото на антителата или отчитаме и клетъчния имунитет. Но като цяло не бих казал категорично, че тези, които са изкарали безсимптомно или по-леко заболяването, имат по-слаба защита след това. Да поговорим малко и за другите ваксини, тези, които ще има в Европа, а и в нашата страна, тази на Janssen и на Johnson & Johnson. Пак вече понатрупали опита и на другите ваксини, година след като вече познаваме COVID-19, еднодозовата ваксина ли е разковничето от тук нататък? По-добрия вариант ли е?
От една страна имам въпроса дали една или две дози е по-добра за стабилен имунен отговор, но от друга страна и същността на самата ваксина. Тоест, белтъка, който ваксината представя и запознава, така да се каже, нашата имунна система, Johnson & Johnson и ваксината, която те произвеждат, има изключително добрите характеристики, че тя е направена малко по-късно от останалите и поради все още не знаем точната модификация, която е използвана в така наречения S-белтък в нея, показва много добри резултати спрямо някои мутации, като бразилската и южноафриканската. В този смисъл, тъй като тестовете са проведени главно в тези области, ефективността е много висока, това я прави една изключително добра ваксина. Дали еднодозовите ваксини са по-добрия вариант, тук не мога да кажа категорично. Това ще разберем след преминаване поне на половин до една година, за да видим дали еднодозовите ваксини могат да достигнат точно достатъчна продължителност, както и двудозови. Аз ви питам и във връзка с това, че се появиха информации на Pfizer, например, че ще се наложи дори и трета доза, и то в рамките на около 6 месеца. Това означава ли постоянно преваксиниране в рамките на една година няколко? Третата доза от Pfizer и от другите фирми се дължи основно на покриването на мутациите, спрямо които ваксината при първото поставяне не е ефективна. От гледна точка на продължителност имаме основание да считаме, че при добре покрити мутации и вирус ваксината ще има продължителност поне от година. В този смисъл, вероятно ще ни се налага в най-лошия случай веднъж годишно, в най-добрия случай отворене, така да се каже, финала може да бъде и по-кратко, на по-голям интервал поставянето. Тъй като AstraZeneca привлече вниманието с тромбозите, но какво се случва при Janssen? Подобен ли е казуса? При Janssen се наблюдава също, в Съединените щати бяха наблюдавани тромбози с честота около 1 на милион, отново подобни на тези при AstraZeneca, така наречените мозъчни венозни синуси, това са венозни съдове на мозъка. Това говори, намеква, естествено без категоричност, че може би проблема е в самия тип вектори, но честотата е толкова ниска, че Janssen включиха тази информация в своята, така да се каже, информация на продукта. Бяха одобрени без никакви осложнения, без никакви ограничения от Европейската агенция по лекарствата. Моля ви за много кратък коментар, защото е важно. Стана дума за това, че в някои страни в Европейския съюз заради зеления паспорт хора нарочно се заразяват с COVID-19. Какви рискове крие това от една страна и от друга страна, възможно ли е просто човек да не се зарази, да не може да се зарази с COVID-19, да е, как да кажем, природно защитен? За природната защита, да, подозира се, че може би има определен процент хора, които са защитени, но все още не се знае дали това е така. Що се отнася до умишленото заразяване, горещо препоръчвам това да не се прави. Вируса продължава да бъде вирус със смъртност около 1% и повече. Допълнително, осложненията като long COVID, т.е. дългия COVID, трайните осложнения в работоспособността, които се наблюдават в един много голям процент от хора. Смъртността не е единствения проблем, който може да настъпи след болестта. Е опасно и не бива по никакъв начин да се практикува. Много ви благодаря за този разговор. В деня започва доктор Аспарухилиев и с европейските практики. Той е самия като ръководител на лаборатория в Берн. А сега към нещо, което ви разказахме преди малко в социалните мрежи. Отиваме в столичния квартал Полигона. Там десетки шофьори си трошат автомобилите, буквално заради дупки по паважната улица. За това ни сигнализираха и зрители. Последният случай от преди няколко дни, когато жена напука картера, преминавайки по разбития паваж. Подробно сега от Кристиан Гаров. Добро утро, Крис. Добро утро, намираме се на въпросната улица в столичния квартал Полигона. Сега ще ви покажа, даже ние открихме все още част от разбит картер на автомобил през последните дни. Те стоят тук, паветата, виждате, на места ги няма, дупките и коловозите, които и така вълните, които са се образували в паважната настилка, са достатъчно показателни за това какво може да се случи, минавайки от тук. Госпожа Кондова подаде сигнала. Госпожо Кондова, здравейте, какво държите в ръката? Ами държа си павето за спомен, което потроши лично моята кола и ходовата и част. Онзи ден на 20 към 6 часа, връщайки се от работа, с детето ми се прибирахме
И съответно, аз уж знам как да минавам, защото това не е от вчера този проблем. Съответно, общината не е взела мерки от около ноември месец. Да кажем, те нещата стават все по-зле и по-зле през цялата зима, както можете да се досетите. И съответно минахме и едното ПВ, така си го закачих на колата, че ми разби ходовата част. Детето се удари в задната седалка от рязкото ми спиране, аз нито напред, нито назад не мога да изляза. Съседи ми помогнаха да успея да се измъкна, защото аз бях заклещена и не можех и да се измъкна от въпросното ПВ-нце, което стоеше. И така, това е моя проблем. А съответно и много други съседи от месеци насам. Това е ежедневие. Аз не съм първия случай. Това се случва ежеседмично, да не кажа ежедневно. Споменахте ни, че хората, които така потърпевшите минат по този участък и си разбият картерите, вадят паветата и си ги оставят отстрани, за да не пострадат и други автомобили. Ето, мога да ви покажа. Всъщност, ние имаме цяла колекция тук от живущите в квартала. Поредното го оставям за спомен на общината, дано в крайна сметка... Всички тези павета, които виждаме тук... Да, са ударени коли и хората си ги изнасят. А пък в градинката отсреща има колекция от счупени картери, които вие самия видяхте следи от такива. Трябва да кажем, че тук има строителен обект, който е зад нас. И най-вероятно това се е случило от тежката техника, тези вълни. Да, винаги тук по принцип имаше проблеми преди това. Той се от общината преди около 2 години дойдоха, възстановиха го. Но сега е факт, че откакто започна строежа, минава тежка механизация. Често, ежедневно, хората си работят. Да видим сега този човек, който минава с автомобила. Можете да видите една нормална кола, как би минала. Но той минава внимателно. Така, внимателно. Защото си знаем проблемите. Живущите знаем какъв е проблемът. Сигнали сте подавали? Подадох 2 сигнала, да. Онзи ден подадох на столична община на платформата за сигнали. Също така и в гражданската платформа гражданите. Там също подадох своя сигнал. И съответно се опитвам да намеря решение на този проблем, който е за всички нас, живущите в квартала. Проблема е и тук, проблема е и по цялата дължина на Ивана Баджиев, също и по Петър Протич. От общината не вземат никакви мерки, ремонти тази година не е имало. Тук са съседите, могат да потвърдят. Сега ще чуем и други хора, които са потърпевши. Здравейте! И вашия автомобил също да, е също така, в бокса, да се каже. Да, може да се каже, че е в бокса около началото на средата на февруари месец, когато беше наваляло леко сняг, минавах и така по същия начин две-три павета бяха излезнали и ми удариха и картера на колата и отдолу гредите и ми излезнаха двата аербега. Също съм, приятелката ми беше бременна, тя беше вътре в колата, слава богу няма нищо на никой. При излизането на арбеците предното стъкло се счупи, подал съм жалба в полицията, преди това има подадени още жалби към Столична община за управление на пътя. Но... Управихте ли си колата? Ремонтирахте? Стъклото съм го сменил, таблото не съм го сменил, защото ми искат много голяма сума за него. Сега съм подал жалба към Столична община за нанесените щети на колата, нека да дойдат да видят как е. Аз си я седя и си я пазя така колата, да видят как е, да дойдат да преценят те какво ще ми изплатят като обезщетение за това. Друго... Често ли стават тук такива инциденти? Разбира се, аз съм живея тук наблизо и съм свидетел почти ежедневно. Виждал съм за 2-3 дена поне 4-5 коли, хората спират тук отстрани, оставят си колите, не могат да тръгнат, викат път на помощ, за да могат да си изкарат после колите да си ги приберат. Това е ежедневие. Трябва да бъде оправена тази улица, защото хора с по-леки коли, не с тежка товарна техника минава, не може да продължава така. Някой ще пострада много по-лошо, отколкото един спукан картер. Може би ще се удари някой, може да струши нещо. Деца има в колите. Не знам. Трябва да се вземе нещо, мерки за това нещо. Мерки трябва да се вземат. Несъмнено, ние потърсихме отговор от Столична община. Те ни изпратиха позиция, в която се съобщава, че въпросната улица пред Блок 40 е включена в планов ремонт за тази година, но преди това ще бъде извършена и обследвана от страна на ВИК за водопроносната мрежа от тук и след това евентуално ще се извърши и плановия ремонт. Кога обаче това ще стане, не се знае за сега.
Добре, Крис, ние ще продължим да следим, разбира се, този казус, както разбрахте, уважаеми зрители, най-малкото, защото наистина не са един-два случаите, в които за сега има само щети по автомобилите. Не искаме да се случват и по-големи, така че очакваме отговор. Кога и как нещата ще се подобрят и ще ви покажем, когато се подобрят. Кратко прекъсване за реклама. След това ще се говорим за един обир, като по филмите от вчера. Останете с нас. Четирима са оберджиите на инкасо автомобила, задигнали са около 500 000 лева. Знаете, случката от вчера. Автомобилът е превозвал парични средства от обект на автомагистрала Струма. Това стана ясно от брифинг на МВР прокуратурата от мястото на инцидента. Обира стана на бензиностанция от голяма верига. Вижте. 6 минути след 10 часа сутринта на 112 се получава сигнал за обир на автомобил. Незабавно са извършени заградителни и оперативно-издирвателни мероприятия. Нападателите са 4 човека, поне това до настоящия момент сме установили, които са оттеглили с друг автомобил. Иззети са записите от охранителните камери. Било ли упражнено насилие върху двамата охранители? Към единия, по отношение на единия. Нападението е било планирано и е извършено от професионалисти според полицаите. Това е вторият обир с подобен почерк в района. В началото на декември отново 4 въоръжени нападатели отнеха над 1 милион лева от друг инкасо автомобил. За такава сума, за такива размери до сега не сме имали, поне в близките 5-6 години. 4 месеца текат действията. Работи се наистина интензивно. Въпрос на голям обем от работа. До тук е свършено много. Разпити на свидетели, огледи. За сега извършителите на нито един от двата обира не са установени. От прокуратурата не коментираха дали има връзка между тях. Това ще коментираме обаче ние сега в следващите минути в предаването с криминалиста Иван Савов. Добро утро, здравейте. Добро утро на всички зрители. Добро утро. Изгледахме заедно равносметката от вчера, поне това, което се знаеше. Какво още може да добавите? Колко е важно всъщност работата на място веднага, минутите, часовете след подобен случай? Като цяло най-важна е работата на място. Първите 24 до 48 часа след извършване на деянието са най-важни за разкриване на максимално количество обстоятелства и факти. Като това са така наречените горещи следи и е изключително жизнено важно за цялата работа по даден случай да се установят в максимално количество обстоятелства, които може да се извадят от охранителни камери, от следи, от разпити на свидетели, на портрети разни словесни и така нататък. Да, видяхме, че това също се е направило. Всъщност, рутинно е, да. Може ли да се направи този паралел, който чухме от репортажа, с предишния подобен обир? Да, аз даже съм почти сигурен, че става въпрос за една и съща група. Професионалисти? Определено да, но всъщност тук проблема е по-скоро системен. То затова стане и системно това извършване на престъпление и затова винаги е втори район. И проблема е свързан с обективния факт, че фирмите, охранителните, не взимат никакви мерки, за да могат да подобрят работата си. В момента тези инкасови автомобили работят в тотално нарушение на закона за охранителната дейност. Нещо, което е отбелязвано, говорено е много пъти и така нататък. Първо, те трябва да имат 3 души в автомобила, а не 2. Единият трябва да бъде шофьор, който да не излиза от автомобила. Т.е. той трябва да стои вътре. Като автомобила има няколко сектора, които се заключват автономно. Там, където са паричните суми, това е място, което отделно се заключва. Това е сейф в сейфа, а кабината шофьорската също подлежи на заключване, така че да е възможно във всеки един момент автомобила да се оттегли, дори ако има нападение спрямо служителите, които са навън. Охранителните фирми какво правят? За да не плащат заплати на служители, вместо 3 души ползват по 2, което е първото нарушение на закона. Драстично нарушение. За съжаление, никой не си направи труда от вашите колеги журналисти да хване някой собственик на охранителна фирма и да му зададе някои прости въпроси. Какви въпроси трябва да бъдат зададени? Като, например, защо... Защото ние няма как това всичко да го знаем. Защо пестият от една заплата? На първо място. На второ място, подготвени ли са служителите, които се занимават с инкасиране,
за тази високорискова дейност, тъй като очевидно е, че това е високорискова дейност и тя е такава по принцип. На следващо място, защо си позволяват охранителните фирми да превозват по-големи суми от това, което е нормално и редно в един бус? Колко трябва да е в един бус? Сега може и да бъркам, но мисля, че беше до 500 000, като сумите над тях вече не подлежат на застраховка. Те се застраховат тия пари. Тоест и сега около 500 000 така, е разбрахме. Ами около, като не е много ясно каква е била точната сума. Но си спомняте, миналия път беше 1 милион. Да. Имаше такива неофициални данни, че сумата е била по-голяма от 1 милион. Но всъщност никой няма интерес да го повестява. Цялата тая работа е мътна, тя не трябва да бъде такава. Инкасовата дейност е нещо, което е необходимо, за да може да функционира бизнеса и тя трябва да се регулира правилно. В крайна сметка, един търговски обект, една верига си плаща на фирмите, за да могат те да извършват правилно тази дейност. А кой ги регулира, като казвате всичко това? Всъщност? Има закон за охранителната дейност. И съответно полицията като контролен орган. Но, всъщност... А служителите могат ли или въобще така ли е, носят ли оръжие? Да. Например? Въоръжени са, освен късо, трябва да имат и дълго оръжие. Трябва да имат автоматично оръжие вътре. Това си е, може да се каже, че това е най-сериозната част от охранителната дейност въобще като цяло. Защото нападателите може да са въоръжени. По-сериозна дори от персоналната охрана на лица, която изисква специална подготовка. Тук говорим за потенциално нападение във всеки един момент от дейността на тия хора. Те трябва да са супер подготвени. Това е другото нещо. Хората не са подготвени. Това ли виждате и сега в този случай? Ами да. Просто виждам... Организирана престъпна група, която очевидно се възползва от слабостите на охранителите. Според мен в тази престъпна група има хора, които са много наясно с това как работят тия фирми. Може би дори има бивши служители на подобни фирми. Не изключвам да има и бивши служители на силови ведомства. Това са хора, които със сигурност нямат свян да използват оръжие и със сигурност биха използвали оръжие, за да отстранят някой от охранителите, ако им се окаже съпротива. Същевременно са хора, които със сигурност са наясно точно къде е пробива и се възползват от него. Като казвате всичко това, например, автомобилите бронирани ли са? Защото... Да, бронирани са. В това отношение мисля, че не се прави голям компромис. Но вие сама виждате, че те не нападат автомобила, а нападат охранителите извън него. Защото знаят, че вътре няма никой. Това, което ви казах за тримата души. И мисля, че е редно да се повдигне този въпрос и да има един обществен дебат. Защото в крайна сметка се плащат много големи суми за извършване на тая дейност, а тя очевидно куца. И бих препоръчал, освен всичко останало, да потърсите мнение на хора, които се занимават с обучение на подобни служители. Няма да правим реклама, но има си частно училище едно, което занимава с тия неща. Там също биха могли да дадат реална информация какво е нивото в този сектор. Но в случая, ако случая се види, че има някакво такова нападение... Да, само, да. Не бива да обвиняваме самите охранители. Това са хора, които работят, за да си вадат хляба с това и нещо. И защитават живота си преди всичко. Те са между чука и наковалнята. И всъщност това, което аз го казвам, защото мога да си го позволя. Никой от тях няма да застане и да го каже. Не, че ги е страх, просто не е коректно спрямо. Добре платена ли е между другото тази работа, като си говорим? Не мисля, че е много добре платена. Знам горе-долу средното ниво какво е. Мисля, че взимат около 1200 лева. А като казвате за начина, по който е трябвало по учебни, както се казва, да се реагира в тази точно ситуация, така. Какво? Ако има шофьор в автомобила, веднага да избягат с автомобила. Точно така. Ами ако един от слушателите остане на място, така. Не може да се прибере на време колата. Забележете, целта е да се спасат парите. Тези хора си залагат живота, за да могат да спасат парите. Но живота е по-важен, нали? Как ще оставиш човек? Като цяло, това е неминуемо. Но колега да оставиш. Тази дейност, както и в дейността по лична охрана, охранителят залага живота си. Знаете, предполагам, сте чували, че персоналните охрани на VIP личности се обучават с телата си да прикрият охранявания обект. Тоест, те са готови да бъдат простреляни, за да спасят този. В конкретния случай охранителите носят съответно облекло, специализирано жилетки и оръжие, за да могат, излизайки, да могат да се отбраняват и да отбраняват автомобила, а шофьора да изтегли автомобила. Той остава вътре, в капсулата, в кабината, за да може да изтегли автомобила.
и при липсата на шофьор виждате какво се случва. Мислите ли, че тази група ще бъде разкрита, защото ако е същата, която беше и декември месец, не са заловени хората? Сега, всъщност, тъй или иначе, крайната дума е на разследващите органи и на прокуратурата. Аз съм на мнение, че вече има така доста събрани доказателства и ако действително се окаже, че това е същата група, имаме така възможността, мисля, че ще излезе това нещо в някакъв момент като престъпление. Но тук ми се струва, че е по-важно превантивно да се подходи, за да не се случват повече такива обиди. Сега Перник, може би има някаква причина това да става винаги в района на Перник. Например? Може би по-малкото охранителни камери, може би възможността за по-лесно оттегляне, тъй като около град Перник има много села, много пътища, които водят към гористи местности. Има магистрала, по която може да се изтеглят в друга част на страната още. Много са факторите. Със сигурност е по-лесно, отколкото ако трябва да се извърши такова деяние в центъра на София. Да, но от друга страна, не е чак толкова голям град. Тоест, ако ти си взел веднъж, си откраднал веднъж милион, втори път 500 хиляди, това са много пари. На никой няма да му направи впечатление, че някой разполага с такава сума. Ние далеч не сме сигурни, че това са хора, които живеят в Перник. Казвам това, спокойно могат да бъдат извършители, които да живеят в друга част на страната и да пребивават. И тези пари, в крайна сметка, те са кеш. Тоест, нали не очакваме да бъдат вкарани в банкова сметка. Стоят някъде прибрани и това е. А има ли МВР и достатъчно мрежа от информатори, които могат в момента да помогнат? Това е много така мътен въпрос от гледна точка на обстоятелството, че във всеки един момент ситуацията е различна. Със сигурност МВР има информатори и със сигурност в тези среди информацията тече. Би могло да се случи. Аз мисля, че тук е момента и ГДБОП да се включи. И предполагам, че в крайна сметка, надявам се, не след дълго време да имаме положителен резултат. Господин Сал, възможно ли е пък групата да има вътрешен човек в самите фирми, да се възползва това? Или самите служители, тези на място в автомобила, това също е вариант. И при предишния обир в Перник се подходи по този начин, но се установи, че няма съпричастност. Служителите бяха подложени на доста сериозни разпити, анализи, полиграфи и така нататък. Принципно, първата версия винаги е, че има съучастник, който дава маршрута на буса, дава информация колко пари ще има вътре и така нататък. Това подлежи на проверки, общо взето най-лесното от всичко да се установи. В конкретния случай обаче, съдейки по предходния, ако говорим за шестата група, по-скоро имаме едно повтаряне на порочната практика, маршрутите да са едни и същи, да не се променя охраната и така нататък. А колко често това трябва да се променя? Имайте предвид, че е напълно възможно да има съучастники в търговски обект, който просто да каже, ето днес имаме за 24 часа много голям оборот и те да дойдат и да свършат работа. Ами колко често, колкото преценят. Общо взето това е приоритет на организаторите на дейността, а самите патрули, които се занимават с инкасиране, пък би следвало да са хора, които горе-долу да имат така възможността да усетят, ако някой ги следи, ако някой ги наблюдава. Да, пак казвам, това не е толкова проста работа, колкото изглежда. Като казвате наблюдание, вероятно самите извършители са наблюдавали доста... Със сигурност. И са разучавали. Със сигурност това изисква проучване определено. Изисква следене, изисква така заучаване на навици и прочие. Благодаря ви много за този коментар. Създай нещо, бъдат ли разкрити според вас, ако са толкова големи професионалисти? По-скоро, като бив служител на МВР, казвам по-скоро да. Да, надяваме се. Но няма да е лесно в никакъв случай. Надяваме се още повече, че наистина и зачестиха. Спомням се един случай на успешен такъв на инсцениране на обир, пак на инкасов автомобил от служители, но там бързо беше веднага разкрита конспирацията. Да, защото е била инсценировка просто. Да. Добре, благодаря ви още веднъж за този коментар. Ще продължим да следим случая. Разбира се, надяваме се да има развръзка, която да ви съобщим съвсем скоро.
Заради продължаващата епидемична обстановка на територията на столицата, облекченията за бизнеса се предвиждат да бъдат удължени. От столичната община съобщиха, че се очаква те да бъдат приети днес с решение на столичният общински съвет. Мерките включват цялостно опростяване на наймите за търговци, наематели на общински имоти за периода, в който не са осъществявали дейност. Но подробностите вижте в следващия репортаж. Радко Чонков е наемател на заведение за бързо хранене в района на Женския пазар в София. Описва последната година като тежка за бизнеса му, а оцеляването безкрайно трудно. Спада на оборотите е над 50% в момента, но да се надяваме, че с подобряване на времето и работа ще тръгне. Казва, че до момента се е възползвал от всички предоставени облекчения за бизнеса. Не е лесно за оцеляване в интерес на истината, защото виждате, бизнеса общо взето не е това, което беше. Това, което предлагаме в момента, е освобождаване от наемите и съответно обезщетенията за право на ползване на общински имоти, както и на имоти, които са собственост на общинските търговски дружества. По този начин се опитваме, съобразявайки се с възможностите на общинския бюджет, да осигурим глътка въздух за бизнеса. За миналата година около 2 месеца и нещо не работехме, за което не плащах наем. След това имахме допълнителни облекчения в рамките на 50% заради намаления оборот. Сега, доколкото разбрах, ще има нови облекчения за периода, през който не сме работили, да не плащаме наеми. Над 220 наематели на общински имоти вече се възползват месечно от облекченията, като над 1500 са търговците, представители на малкия и семеен бизнес, които са били подпомогнати в последната една година. До тук, от миналата година, в резултат на икономическата политика за облекчаване на бизнеса, сме спестили над 4,5 милиона на най-уязвимите от кризата търговци. Даже се надявахме общината да вземе това решение, защото за нас, специално за мен, е много важно. Наймите не са малки. Макар че на Радко му се налага да се раздели с част от персонала, успява да запази голяма част от него. Оцеляваме трудно, както се казва, и се надяваме в бъдеще да потръгнат нещата. Имам и други обекти, които съм с частни взаимоотношения. Там нещата стояха по съвсем различен начин. Предвидените мерки за освобождаване от наем и обезщетение за ползване важат за срок не по-дълъг от периода 1 февруари до 30 юни 2021 година, а процедурата е описана подробно на сайта на Общинския съвет. Още очакваме в днешния ден да разберем по тази тема. А сега към нещо друго, което също следим, както в новините по света и у нас, така и коментираме тук в нашето предаване. За шпионски игри ще си говорим. Мрежа от конспирации, купуване на информация и покушения за сценариите и за сценаристите. И има ли наистина шпиони, разкрита ли цялата мрежа в Европа, а и в България? За това ще говорим в следващите минути с военният експерт, професор Тодор Тагарев, който е в студиото. Здравейте, добро утро. Ще включим в нашия разговор и Йордан Божилов от Софийския форум за сигурност, който е на линията ни. Здравейте и на вас. Здравейте, добро утро. Да започнем от там. Докъде ще стигне това обтягане на отношенията по Руста, Оста Европа-Русия, господин Тагарев? Отговор на този въпрос, според мен, изцяло зависи от президента на Руската федерация Владимир Путин, тъй като основната причина за това напрежение са действията през годините на руските специални служби в Европа, а и не само в Европа, но това, което нас не интересува най-вече, това е Европа, и рязкото повишаване на напрежението през последния месец около Украина и на територията на Украина в така наречените Донецка и Луганска народна република. Така че към настоящия момент и НАТО, и Европейския съюз, и отделни държави членки дават много ясни индикации, че са готови да защитят свой интерес, да помогнат на Украина да гарантира своята сигурност и своята териториална цялост, доколкото това е възможно към настоящия момент. Но провокацията идва от страна на Кремъл. Категорично ли е това, господин Божилов, и на фона и на годишната реч на Владимир Путин вчера? Ако правилно го цитирам, той предупреди Запада да не се преминава червена линия. Кого предупреди всъщност и за какво?
Трупването на напрежение не е сега отскоро, то е назад в годините, може да се проследи. Освен на ролята на Русия в Украина, подпомагане на тези две отцепнически народни републики, за които спомена и професор Тагарев, но също така анексията на Крим през 2014-та. Преди това отцепване на територии в Грузия, влиянието на Русия и намесването във вътрешните дела, във вътрешните работи на редица държави в Европа и Щатите, дезинформационните кампании, кибератаки. Всичко това естествено е един елемент на противопоставянето и аз съм съгласен с оценката на професор Тагарев, че това е отношението на Русия към НАТО, към Европейския съюз и към отделните държави. И ние в никакъв случай не трябва да разглеждаме сегашното състояние на трупване на сили на територията на Украина. Масови учения и използване на военна техника от Русия. Всичкото това е един елемент на противопоставянето, което виждаме от доста време. А елемента шпионски момент, него нека да коментираме сега. Имаше и шпионски скандал в нашата страна, последния с Чехия. А какво показва това? Това показва, че Русия вероятно никога не е прекратява операциите на своите специални служби на територията на Европа и на Съединените щати и на други страни. Просто през последните години те бяха интензифицирани с връзка с нарастването на амбициите на Русия за установяване на своя област на влияние и недопускане на намеса на други страни. Но това, разбира се, не се признава от страни като Грузия, Украина, а и други страни. Те не признават някакви особени права на Русия върху тяхната територия. И Кремъл в това отношение използва всички налични инструменти. Един от инструментите типични за студената война, много широко използван, това са специалните операции, шпионажа, операции за подриване и така нататък. Видяхме случаи, в които Русия убива или се опитва да убие граждани на други страни или свои граждани на територията на други страни. В последния случай, изнесен много ясно и убедително от чешкия премиер, се оказа, че те са действали да взривят складове на територията на друга страна. Самия чешки премиер обяви това за акт на тероризъм. Дали от Русия казаха фалшива новина? Те винаги така казват. Но излязоха данни, че това си операция на ГРУ, която е доста сложна операция, в която е действал там и началника на съответното поделение 22-155 и самия факт, че Чехия действа толкова решително, за мен показва, че те имат много убедителни доказателства. Новината от снощи е, че Чехия е дала ултиматум на Русия, че трябва да върне чешките дипломати, защото Русия към момента действа, както те го казват, реципрочно. Чехия гони 18 дипломати, Русия гони 20 дипломати. Да кажем, че това е реципрочно, но чехите сега казват обратното. Вие оставихте 5 наши служители в посолството ни в Москва и ние ще оставим толкова. А не колко ще изгоним, което вече за мен започва да прилича на едно връщане към времената на студената война. Все още има шанс те да бъдат избегнати. Аз отдавам тези действия на Путин в последните дни специално на вътрешно-политически причини. Знаем за състоянието на Навални, знаем, че за вчера имаше обявени протести и въпреки, че бяха забранени, те се състояха в много руски градове. В деня, в който Путин направи своето обращение към нацията и той търси някакви такива ефекти. Иска да покаже, че е силен, но не е. Господин Божилов, всъщност като казахме за Чехия, оттам имаше един призив и други европейски страни също да изгонят руски дипломати като такава знак на солидарност. В този смисъл, каква би трябвало и каква е в момента реакцията на Европа към Русия? Много се надявам, че реакцията ще бъде дефинитивна, ясна и ще бъде единна. Впрочем, искам нещо да добавя към казаното преди малко. Значи, след изявлението на чешкия министър-председател, службата в Европейския съюз, която се занимава с анализ на дезинформацията, посочва, че рязко са се увеличили пропагандните и дезинформационни материали с античешка насоченост и проруска насоченост. Което ни показва, че рисковете днес не са само военни. Това не е само военно противопоставяне. Ние имаме много рискове за
сигурността, които са свързани с новото развитие на нашите комуникации, с интернет, с дезинформации, кибератаки. Всичко това трябва да бъде много ясно отчетено и включително и в нашите стратегически документи. Защото в България има една неяснота в определянето на рисковете и заплахите за нашата национална сигурност. Ние малко така с половиността говорим за това, откъде могат да дойдат тези рискове и заплахи. Да, още повече, че ако ви върна на последния случай с шпионския скандал, у нас и с вас сме коментирали в студиото за това, че трябва да се огледа добре и други институции във връзка с това има ли още шпиони. Какво мислите? Направи ли се нещо в този месец и малко повече? Значи, това, което задължително трябва да се направи, е да се изпратят наши експерти по сигурността, прокурори в Чехия и да се обмени информацията, тъй като изявлението на чешкия премиер е изключително сериозно и от данните, които има и в Чехия, и в България, могат да се направят доста изводи. Проблем е, че имаме малко вътрешно политическа неяснота с правителството, което пък показва колко рисково за сигурността са такива междинни политически състояния. Професор Тагарев, тук разкрихме ли си шпионската мрежа от Русия? Би било много оптимистично да считаме, че това е така. Руското посолство има много голям състав при нас. Твърди се, че поне в случаите, там около опита за преврат в Черна гора, излезе информация или поне беше пусната хипотезата, че руски специални служби са действали от българска територия и тогава, когато имаше филомети напрежение в Македония или Северна Македония, също преди около 2 години, отново тази хипотеза беше пусната. Аз бих се надявал нашите служби и нашата система за сигурност изцяло да може да реагира, да проведе едно цялостно разследване, а не да ни информира за инцидентни случаи от време на време и да стане ясно. Между прочим, Чехия за мен е много добър пример и за работа на службите, и за прозрачността в тяхната работа. Това е една от страните, които в своите годишни доклади на службите обявява от доста години, регулярно обявява, че Русия провежда хибридни операции на тяхна територия, те трябва да се защитават. И не само Русия, дори и други страни се... А в Чехия се прозря и българска следа. Да, и ние, това, което и господин Божилов каза, абсолютно задължително е ние да обменим официална информация, защото сега чуваме по изявление на фирмата Емко и се опитваме да съдим нещо по тая информация. Ние сме съюзници с Чехия и в Европейския съюз и в НАТО и най-нормалното нещо би било официално да обменим цялата налична информация и да търсим общо решение на този проблем. Да, защото как някакси случаите Скрипал, Гебрев, взрива в Чехия, всички тези вектори някакси се браха в Москва. Въобще не е случайно. Това е техния интерес. Между прочим, да напомним на зрителите, че 2014-2015 година има отчетени 6 случая на взривове в наши военни заводи. Или полигони, които тестват оръжие и боеприпаси, произведени в България. Ние нищо не сме чули за разследване. Разбираме всички, че това е опасна индустрия, рискова индустрия, но 6 взрива за година и нещо, това въобще не е обяснимо само по технологични причини. Най-малкото е повод отново да си спомним и да попитаме какво се случва. Аз не съм чувал за разследване някакво официално. Сигурно имало проучване, което е задължително на конкретни инциденти на място, но цялостно разследване няма, а е задължително да направим такова, особено предвид последната информация от Чехия. Господин Божилов, шпионски скандали, учения в Черно море, тракне на оръжие в източна Украина. Говорихме вече нещо, напомня на студената война, но всъщност за какво се готви света в момента, ако отново се раздели така на Запада и Изток? Аз не бих казал, че това е нова студена война, имайки предвид, че студената война, която ние знаем от близкото минало, беше едно глобално противопоставяне на 2 сили, които бяха готови във всеки един момент да се унищожат взаимно. Ние не сме изправени пред такъв риск. Но отново ще повторя, рисковете са многобройни, не само военни. Затова ние трябва много добре да преценим и за нашата страна. Впрочем, НАТО и Европейския съюз в момента провеждат 2 паралелни процеса, така да се каже, на преосмислене на това, откъде идват заплахите за сигурността.
Това е процеса НАТО 2030, който ще даде една визия за 10 години напред. Европейския съюз провежда стратегическия компас, който ще каже Европа каква роля ще има в сигурността, отбраната и така нататък. Ние също трябва много активно да се включим в тези процеси, защото в крайна сметка нашата сигурност зависи от сигурността на структурите, на съюзите, в които ние участваме, и ние разчитаме и на НАТО, и на Европейския съюз за гаранции на нашата сигурност. Добре, но професор Тагарев, имат ли основания онези хора, които виждат и дългата ръка на Съединените щати във всичко това, че и България, а и може би Чехия, изпълняват просто една поръчка на другия голям брат? Изключено. Каква може да е тази поръчка? Единственото е, че Съединените щати, за съжаление, по редица причини, все още са основният гарант за сигурността на Европа. Европа не може все още да се еманципира от ролята, която Съединените щати поеха естествено след края на Втората световна война, по редица причини, които не може да обсъдим за минута-две. И те трябва да изпълняват. И ние разчитаме, не само ние, и други страни разчитат на Съединените щати. Между прочим, покрай напрежението в Украина, забранена зона за полети, които обяви Руската федерация около незаконно анексирания Крим, винаги трябва да го повтаряме. Global Hawk на американските военновъздушни сили направи разузнавателен полет над тази зона и няма кой друг да го направи. Нито Украина, нито който и да било друг съюзник от НАТО. Благодаря ви много за този коментар. На вас, професор Тагарев, и на вас, господин Божилов, който се включихте онлайн в нашия разговор, и за анализа, който направихте. Очевидно, тепърво ще става интересно ли, опитно, и още отговори ще трябва да бъдат дадени. А сега новините в 8, след това ще си говорим за политика, така че останете с нас. Как ще се подрежда политическият пъзел в парламента и ще успеят ли партиите да излъчат работещо правителство? В студиото Михаил Миков и Иван Сотиров. Каква е целта на поправката в НПК, предложена от група депутати от Изправи се, мутри вън? Отговаря носителят Николай Хаджигенов. Почти половината деца до 18 години у нас са били жертва на насилие, показва изследване на УНИЦЕФ. Какви са причините и има ли решение? Дискусия с експерти в студиото. И така, известните и неизвестните в тази игра на мандати, ще говорим в следващите минути с Михаил Миков и Иван Сотиров. Добро утро, здравейте! Добро утро! Сега, виждайки надписа на нашия разговор, мандати и рулетка, много често се използва тази метафора напоследък, само че се замислих, че все пак при рулетката има някакъв късмет. Тук няма ли или не трябва ли да има и логика в цялото това раздаване и на карти, и преговори и така нататък? Късмет или... Ами ако има ако търсим някаква логика, тя би трябвало да бъде политическата логика на представителството. Когато нещата са на технологично равнище, на закони, които не може да бъдат прочетени политически, тогава се губи и логиката. Затова хората нямат доверие в политиката, в институциите, защото няма ясно отстояване на политически тези. Много често замъглени зад някакви други оправдания. Това се случва и днес. В силно фрагментирания парламент никой не смее да извади политическите си идеи, сакън да не намали без това възможностите за някакво ситуативно конфигуриране по повод на властта. Да, ние да се спомним, в началото още се заговори за математическо мнозинство и такава логика. Събирахме едни депутати. Сега практиката показва, че тези, които правят чисто математически сметки, никога не им излиза, дори се получава обратен ефект. Но има един принцип, че когато няма логика, в случай говорим за политическа логика, има друга логика. И според мен, така всеки, който има опит в политически опит в България и знае как се движат процесите, очевидно става въпрос за едно пренареждане на втори план от задкулисието на пасианса. Задкулисието просто прави нова сглобка, пренарежда пъзела, но очевидно е кой пак ще движи влак. Кой? Тези, които 30 години менажират процесите, те непрекъснато правят нови инженерингови проекти. Вижте, факта, че много от партиите още от първия ден се отметнаха от неща, в името на които бяха създадени, които бяха основни тяхна теза. Няма никакво оправдание, примерно за Има такъв народ, да отлагат въпросите
в общи линии това отлагане означава, че никой няма да го поставят или ще го поставят в момент, когато няма да се случи за чисто мажоритарна система с балотаж. Отхвърлят вчера от правната комисия. Да. Но това никой няма да се случи. Това е една грандиозна измама, за която се мълчи. Виждаме, че хора като Андрей Райчев, които 30 години винаги са били така водещия трубадур на приказно богатна зад кулисието, погледнете той за какво агитира, какви проекти сглобява, за какво сундира и ще ви стане ясно за какво става въпрос. Но не е странно, всеки обвинява зад кулиси. Едните казват, зад кулиси е ГЕРБ, че прави нещо. Другите казват от ГЕРБа, ма то сега зад кулисно нещо се разбират. И аз за това попитам, кой е зад кулиси. Зад кулисието, което създаде ГЕРБ, то сега сглобява нов пасианс. Така, дали вече ще го балансират? Има логика в едно такова разсъждение. Включително за жалост. И БСП не може да очертае, аз бих казал за БСП, не може да очертае ясния си профил и идентичност. Виждате какви условия поставя Нинова за евентуална подкрепа на някого. Изборния закон, борба с корупцията, нещата, които всички ги поставят. За здравеопазването, нищо. За образованието, нищо. Тоест това, което очертава политическия профил и идентичността, се забравя след прекрачването на парламента. И тогава, като ще отидат на избори, ако отидат на избори след 2 месеца или след 1 година, хората пак ще кажат, абе чакай, какво говорихме в кампанията, какво се случи вътре. Това все повече ерозира доверието в институциите и в Народното събрание, доверието в политиците. Добре, губи се връзката между избирателя и гласуването му и след това сцената, която се разиграва и често се появяват и такива усещания, че нещата се случват зад сцената, а не на нея. Само две седмици горе, до малко повече са минали от изборите и вече говорим за пресрочни избори, за разочаровани гласоподаватели. Ако погледнем поведението на политическите партии в парламента, те се държат като хора, които се готват, за които са в предизборна кампания. Те в общи линии работят. Дори и предложенията за промени в изборния кодекс са очевидни действия на новото мнозинство, което се е формирало, което още е плаващо, но горе-долу намериха някакви пресечни точки, си подготвят, както винаги се случва в България, нещо срещу което всички реват, да се направят промени в изборното законодателство с оглед на това, ако има предсрочни избори, което е твърде вероятно при тази ситуация, да имат по-изгодни условия. Ние виждаме и нещо друго. Да, разбираемо е, дори и добре да управлява Борисов, толкова дълго време не е прилично да се задържа един човек в една демократична държава на власт. Но въпросът е, че не може да се използва като алиби войната срещу Борисов за всякакви безобразия, защото той се превръща като една опорна точка, въз основа на която могат да се правят всякакви... Има такъв народ, промениха приоритета си и казват сега... Идеята за мажоритарна система отпада, защото ние трябва да направим общ фронт срещу ГЕРБ, за да ги унищожим, да ги демонтираме и така нататък. Не виждам точно как но ще го направим. Само има такъв народ, никой ме не подкрепя това като цяло. Демократична България вече нямат приоритет. Забележете, Демократична България преди атакуваха най-остро ГЕРБ заради тяхни отношения с ДПС. Те така поне опаковаха и най-голямата атака беше заради Пеевски, заради Доган. Сега виждаме, че така облагоприятстван от цялата тази ситуация са ДПС, които бяха в блестяща изолация. Всички бягаха от тях и от ляво и от дясно. Сега виждаме, че ДПС вече са на завет, защото основният акцент вече е ГЕРБ, а не ДПС и дори виждаме партниране с ДПС в някакво отношение. А БСП къде е? Къде е в парламента БСП? Вижте, лявото в този парламент, ако БСП се още има претенцията да го представлява, е силно свито. След 30-годишен преход, страната с най-големите неравенства, страната на Европейския съюз с най-голямата бедност, в страната, в която усещането за справедливост или по-скоро за болезнена несправедливост е пропило навсякъде, левицата, която би трябвало да се свързва с тези идеи, е в тежко отстъпление. Защо? Много са причините, но аз споделям и това, което председателя госпожа Нинова каза. Хората не припознаха в БСП алтернатива. Аз мисля, че друго не припознах. Искреност и автентичност. Защо БСП беше опозицията на ГЕРБ в миналия парламент? Да беше слагаш, и на протестите. Може да си качваш всякакви етикети. Оценката на верността на тези етикети е на изборите.
И хората, гражданите са тези, които си дадаха оценката на 4 април. След влизането в парламент, днес БСП вместо да очертае ясно необходимата лява политика на България в тези сфери, за които споменах и преди малко. Много законодателни инициативи има. Точно от първия ден с много законопроекти. Ама много, много не значи това, което трябва и това, което хората очакват. Сега изборния кодекс, да ме прощавате, ама и преди малко чухте, той е повече про домо суе. Как да наместим работата за следващите избори? 30 години се променя изборния закон, все по-сложен става и все по-малко хора. Ето сега обсъжда се 100% машинно гласуване. Ами погледнете, че на изборите 30% от хората гласуваха машинно. Защото имаше това... проблеми на места. Ама на места имаше, па на места нямаше и пак са си 30%. Това ви е големия проблем. Това ви е големия проблем. Лесно ли ще може около да бъде... България и в региона на Черно море, в басейна на Черно море се развиват събития външнополитически, дрънка се оръжие. Коментирахме го преди малко. Които да могат да се отразят много тежко на България. Съчетано с COVID-криза, икономически отражения от кой... Тези проблеми не звучат в парламент. Тогава ще имаме ли правителство, докато всичко това се случва около нас? Ето сега Демократична България отказаха преговори с ГЕРБ. Днес се очаква да видим какво ще случи с Има такъв народ, но все пак... Ако следваме политическата логика, не би трябвало да може да се формира мнозинство. Защото тези партии, които са това правителство на малцинството, се ползва като термин, но в крайна сметка трябва да има 121 гласа подкрепа, независимо дали една партия ще участва или няма да участва. Почти всички казаха, че ги подкрепят, нали? Значи, няма как тези три партии, които се пишат като някакви рожби на протеста и на антисистемния вод, да направят правителство без подкрепата поне на БСП или на ДПС, заедно или по-отделно. Даже ГЕРБ предложиха това... депутати. Не. Сега това на ГЕРБ се предложи депутати. Според мен ГЕРБ се минават в твърда опозиция. Как ще работи Демократична България с БСП, след като ето и тук се каза, те по всички основни въпроси, поне това, което са декларирали, имат диаметрално противоположни различия. Поне до толкова, доколкото ГЕРБ като членове на Европейската народна партия бяха притискани да следват някаква политика про-натовска, про-европейска с всичките критики и компромиси като проектите Южен поток и така нататък, аз не виждам как Демократична България ще могат да работят с БСП. Христо Иванов вчера седи и ги кани, че ние трябва да бъдем заедно. Те по въпроса с кризата между Русия и Украина и целият конфликт, който тече между Русия и нашите партньори, нали ще се разберат. По въпроса, че БСП скандално и това също се замаза, напуснаха заседание на парламента, когато се почитаха жертвите на атентата в Света неделя на един грозен терористичен акт, който няма прецедент в световната история. И тези, които пледираха, че са за лустрация, за декомунизация, изведнъж ще се хванат с хора, които още не могат да се разграничат. БСП за 30 години никога не са напускали демонстративно по този начин. Отделни депутати са напускали, бягали са от темата, но никога това е скандално да напуснеш. А БСП би ли се съгласил на такъв съюз с Демократична България, например? Аз не знам, но това би било крайно безпринципно. Антикомунистическата десница, ако тя е такава... Не е такава, но... Добре. 30 години се храни от това. Да, поради липсата на... или поради така притеснението да кажат, абе, ние сме десни и защитаваме интересите на по-заможните, на консервативното, на дясното. Храни се от това, но няма значение. Това би бил парадокс, който още повече ще подрови доверието в парламента, в властта и в какво да е излъчено правителство. Тоест правителство заради политическо време да се понаместят, или правителство, което да изпълнява политика. В момента в парламента големият проблем е, че няма ясна очертана политика. Изборите са технология. Борбата с корупцията, богами разследвания, комисии. Добре, правете го. Но хората искат да чуят доходите, какво ще се случва. Тези, които се занимават, предприемачите, какви перспективи има за развитие на икономиката. България е туристическа страна. Веднъж COVID. Втори път дрънкат оръжие тук, местят се, дипломати се гонят. Какъв туризъм, какви 5 лева? Отговорът трябва да бъде даден от политиката, доминиращата политика на мнозинството в парламент. Тогава някакво правителство заради всичко това... Някакво е възможно да стане. Някакво е възможно да стане,
Но между лошо и по-лошо ли се избира? Вижте, какво правителство ще стане? Никой от партиите не поставя тези въпроси и геостратегическите, и структурните за България сериозните теми. Каква е битката да се разбие чекмеджето на Борисов, за да си го поделят новите, да си напълнат своите чекмеджета? Няма лошо да чопват там колкото искат, но това няма чопане, да... Докарахме до тук. И освен това, господин Миков, независимо какви са му личните отношения с някои от другарките, дали е Корнелия Нинова, дали е Манолова, дали е Дончева, би трябвало днес да е с една бутилка уиски, защото той поне е представен от лявото до дясното в парламента. Нинова е в левият сектор, Дончева и Манолова са в левия. Аз обаче не виждам като човек, който толкова години е бил в дясно и в СДС, доколкото той изобщо беше дясна формация, не виждам своя представителство в този парламент. Те могат да се преместят в партийния дом, спокойно могат да се преместят в партийния дом да си заседават, защото това е горе-долу някаква фракционна битка на различни клонове на БСП. Има един автор, който казва, когато някой казва, че няма ляво и дясно, то това непременно е дясно. Прехода в България около 30 години, около 20 години десницата в различни мутиращи форми се докосваше до властта. В други периоди в левоцентристски коалиции се прокарваше политика, която не отговаряше на интереса на мнозинството. Днес перспективата е пак дясно в този парламент. Не знам за два месеца или за половин година хората да ви ще осъзнаят, мнозинството българи ще осъзнаят своя интерес вляво. Защото, пак ви казвам, най-бедната, с най-големите разслоения за последните 15-20 години, коефициента Джини, членове на Европейския съюз, който е хомогенно общество, Европа, в България се получава точно обратното. И никой не поставя тези въпроси. Нека минава нашия разговор... Иронично, саркастично ще го кажа, но и без това ни обвинява, че много гадаем сега в последно време в медиите и медийното пространство, да погадаем малко. Сега ще върне ли ГЕРБ мандата, без да се гласува според вас Народното събрание? Аз мисля, че натам върви работата. Натам върви работата, но дори някой в последния момент да скочи и да подкрепи ГЕРБ, след всичките тези противоречия, след липсата на ясна политическа платформа, това правителство, излъчено от ГЕРБ или от втория, то няма да даде необходимото, няма да тръгне с необходимото доверие, защото липсва ясната политика. Вие подкрепяте ли този проект? Какво мислите за проект кабинета ГЕРБ и какво ще се случи с него? Не, очевидно, че това няма да се случи. За мен също трябва да приключи тази агония и да върнат мандата. Очевидно няма да бъдат подкрепени. Беше редно да опитат за пред своите избиратели, за пред европейските партньори, най-малкото. Те имат и една тактика да демаскират сега за пред Европейската народна партия, Демократична България, че ето на те ще се коалират с БСП, а с нас не искат, което трудно ще го обяснят. И вътре да се позиционират да се в опозиция. Опозицията. Освен това, те успешно го правят. Имат интерес, ако ще се върви на предсрочни избори, по-бързо да ускорят процеса на рулетката, за да не могат тяхните така душмани да си направят изборния кодекс, защото ако се отиде много бързо на предсрочни избори, те ще имат проблем да направят дори и тези бързи промени, които искат да направят. Вторите, има такъв народ. Борисов вчера каза, ако те пък не си съставят правителство, са страхливци, ако си спомням правилно. Тие етикети, дали са страхливци, не, нека хората да кажат, но очевидно те са доста са по-оплеви в цялата тая нова сцена, на която попадат от сцената на шоуто, тя е различна. Така че, очевидно там треска ги тресе, когато усетят отговорността. Нормално е да се справят. Как се обяснявате това, да кажем, по-скоро мълчание, дори след изборите от тяхна страна? И очевидно са оплашени, са изненадани от това, което се случи, освен това, нещо, което казах в началото. Други хора сглобяват пасианс и сега се прави анализ. Очевидно, с оглед на голямата вероятност да се отиде на предсрочни избори, никой не иска да поеме отговорността, защото вижте, властта се търкаля на земята, но никой не смее да се наведе, защото всички са никой готови не иска да управлява, защо отиват на избори. Защото всички са готови да го подкрепят отзад. Ми това трябва те да отговорят на избирателите, защото това е срамно положение. Забележете. Айде, ГЕРБ поне предложиха. Сега никой не смее да състави.
И сега идеята е кой ще прехвърли горещия картоф на другия, за да го сготват всички, да го употребят и да го провалят. И това италианско преследване, което продължава, не води до никъде. Така че твърде вероятно се отиде на предсрочни избори. Сега се търси вариант. Очевидно БСП няма да могат да съставят. И сега идеята е, вече дори Демократична България, които предизборно бяха много навити да им се даде мандат, независимо на коя позиция ще бъдат, след те вече започнаха да бягат. Може би само тези от Има такъв народ, защото те горе-долу няма какво да губят при едни предсрочни избори, тяхните шансове не са кой знае колко големи. А трети мандат според вас къде ще отиде? БСП? О, това е въпрос, който зависи от волята на президента и той сигурно ще прави някакви преценки с оглед и неговите избори есента, на които ще участва. Ще подаде някакъв сигнал чрез третия мандат. Но това не е толкова важно. Не, защото той каза онзи ден, а президента не е архитект на бъдещо управление, на бъдещо правителство. Следва се законова процедура. Не би трябвало да е архитект. Може би той иска да се разграничи от предишни практики, когато пък президента е акуширал на някои коалиционни споразумения. Всеки си избира как ще уплътни президентската функция. По-големия въпрос е друг, че фрагментацията днес в парламента ще бъде фрагментация дори след нови избори утре. Включително, никой не обсъжда мажоритарната система от тая гледна или изборите в едномандатни райони от тая гледна точка. Че тогава ще има още по-голяма фрагментация. Още по-голяма фрагментация, и то не политическа, от едномандатните райони, която фрагментация ще води все повече до такъв тип ситуации, в които не това, което е на сцената, решава големите въпроси пред страната, а онова, което е озад. Е тогава защо искат мажоритарен? Ами питайте ги тях. Аз лично съм противник на тая система и смятам, че тя ще усили парламентарната фрагментация. Ама никой не иска да го дискутира. Десницата казва, или нали, партиите, които се определят като десни, те казват мажоритарна система. ГЕРБ мажоритарна, Слави Трифонов в партията има такъв народ мажоритарна. БСП казва смесена, но никой не казва, абе хора, това ще консолидира ли политическото представителство ляво-дясно по оста, защото каквото и да си говориме, това е класиката и това е европейския модел. Или ще фрагментира. Ами ще фрагментира. Финално изречение, господин Сотиров. Аз не съм съгласен с това, което се говори за мажоритарната система, но не искам тук да влизаме в спор, защото очевидно никой не иска да бъде въведен на мажоритарната система. Аз дори мисля, че и ГЕРБ блафират, защото усетиха, че Има такъв народ, ще бягат и те им дигат топка. Вчера председателят на Народното събрание Ива Митева каза все пак, че такава промяна не трябва да се случва за една нощ. Трябва да бъде добре обмислена и прочее. Ива Митева от доста време работи и консултира Има такъв народ и доколкото знам, те имаха концепции законопроект. Защо не го внесат? Значи това да се хваща, че на ГЕРБ проектът е бил слаб, те ГЕРБ имат навик да внасят слаби, така беше и с Конституцията, но Има такъв народ, които са организирали референдуми, 4 години си правят кампания на база това, на които Ива Митева им работи, тя е добър експерт, и господин Миков и аз сме работили с нея. Това е крайно непочтено и несериозно, което се разиграва този цирк. Аз да им направя един законопроект, това е толкова елементарно, ние сме имали мажоритарни избори в България. И така, те дори за Велико народно събрание махнаха 50% квота. Сега, така ГЕРБ дойде на власт мажоритарни в 31 мандатни района. Но големите получи противници бонус на мажоритарната система точно говорят точно обратното на това, което каза господин Миков, че те едва ли нещо роди двупартийна система. Аз мисля, че се бяга по друга линия. Не, аз казвам, че напротив, в тази среда едномандатните райони в България ще доведат до още по-тежка фрагментация. Вижте, големият страх от мажоритарната система, с две думи, което наделява целият този модел. Не, има страх, защото всички партии сега са ситуирани корпоративно еднолично. Те не искат гражданите да редат парламента, а те искат да си редат листи. Освен това, забелязвате ли, че навсякъде се говори, че местните олигарси, не дай Боже, които са подизпълнители на партийната олигархия, ще ли да направят пробив. Никъде не се говори за националните олигарси, които създават партии и редат партийните листи. Като го отворим този разговор, ще стигнем до субсидия 1 лев, винаги пак и там се обръща субсидията в този разговор. Субсидията се използва да се парите от черните каси на партии. Но малко заговорихме за избори и изборен кодекс, те първо ще го обсъждат в Народното събрание, евентуално, за предсрочните избори, евентуално, така че да видим поне как законовата процедура ще бъде завършена с мандатите. И ще има какво да коментираме отново в нашето предаване. Благодаря ви много за този анализ. Yes.
Сега обаче, уважаеми зрители, ще говорим в следващите минути за един много сериозен проблем. Оказва се, всяко второ дете в България е преживяло някаква форма на насилие до 18 годишната си възраст. Този разговор следва сега, но вижте първо едно обобщение от Стела Илиева. Според проучването, най-често децата стават жертва на насилие в училище – 38,3%. На второ място, с малка разлика, е насилието в общността и у дома. А всяко трето дете посочва, че се чувства в опасност в тези места. Според училищния психолог Рени Велчева, проявата на агресия в съвременния свят е неизбежна. И е важно как възрастните хора и родителите реагират в такава ситуация. Най-вече никой да не бъде толерантен, да не подкрепя такъв вид поведение, агресивно на деца, независимо дали са в училище или извън училище. Защото ако хората не са безразлични към такъв тип отношение към себе си, другите или света, насилието, разбира се, ще намалее. Споделяне и изграждане на доверие. Това са основните неща, на които родителите трябва да наблягат във възпитанието на децата си. И най-важното, какъв пример им дават самите те. Дали този модел на поведение са го видяли в къщи като агресивна проява, като отношения между родителите или навън. Как всъщност те учат децата си на това да реагират на конфликтна ситуация с проява на насилие от техен съученик или на дадена провокация. Дали те също да реагират с агресия и насилие или не. В такава ситуация е важно да се потърси подкрепа от страна на психолог или училищен педагог. Подходът в училище също е много важен. Работа с родители по време на родителски срещи. Класните ръководители говорят в часовете на класа или в часове по гражданско образование също... Колегите говорят за агресията, за насилието, т.е. срещу това как да се предпазваме. Семейство, училище, общество. Отговорността е на всички, защото крехката детска психика е ранима, а раните могат да оставят трайни белези. Факт, наистина, когато говорим за насилие, то не е само физическо, затова и белесите остават понякога много по-дълго. Затова сега ще говорим и с Ивайло Спасов, директор комуникации за социална промяна в УНИЦЕФ България. Здравейте! Здравейте! И Мариана Писарска, директор политики за деца, Национална мрежа за децата. Здравейте! Здравейте! Да започнем нашия разговор там, където приключи всъщност репортажа. Когато говорим за насилени деца, и то психически насилени, какви са дълготрайните последици от едно такова насилие? Какви деца, а какви възрастни става от такива деца? Ако въпросът е към мен, към вам, възрастни, да. Възрастните, с които се срещаме всеки ден, напрегнати хора, хора, които не успяват да развият своя потенциал, част от тях, за съжаление, прилагат този модел, който върху тях е бил упражняван и са агресивни спрямо близките си, спрямо околните, спрямо своите деца. За съжаление, това са едни недостатъчно пълноценни и щастливи хора, като цяло мога да кажа. И то, когато не се обърне на време, може би внимание на този проблем, така ли е? Категорично, насилието под каквато и да е форма, особено психическото, както споменахте, е омагьосан кръг. Психическо насилие значи да си крещим постоянно, да се унижаваме, да се заплашваме. А когато особено едно дете е с крехка психика, както много добре колежката ви в репортажа подчерта, какво се случва с него? То започва да има спад на самочувствието. Започва да не се възприема като пълноценен човек. Израства много бързо и в един момент ние очакваме, че едни деца, които са смазвани психически, понякога физически, сексуално, изведнъж като станат на 18 години, ще станат активни граждани, ще имат мнение, ще имат позиция, ще имат критично мислене. Няма как. Едното е предпоставка за другото. Това да сме активни, да сме осъзнати, да сме информирани, да се отнасяме с достоинство помежду си, както и с всеки друг, се изгражда отрано. И отговорност наистина и на семейство, и на училище, и на медии, и на общество, и на политици. Стана ли насилието обаче някак си по-обществено приемливо с цялата условност на това, което казвам? Защото в социалните мрежи виждаме такива публикации на клипове. Ученици, ученички и съученици там се бият. Това става медийно достояние. Първо, трябва ли да стане медийно достояние? Второ, какво говори, когато публикува някой такъв клип? Ами това, което за децата е ясен знак, е, че сякаш това е нормално ние да виждаме ежедневно такива неща. Сякаш това е норма и не е необходимо да сме чувствителни.
Тоест, това, което се публикува в медиите и в социалните медии, следва да бъде по достатъчно щадящ психиката на децата начин. Не всичко, което ни изглежда изключително крещящо и трябва да го съобщим на обществото, трябва да бъде по този натурален начин представено. Ето, например, изследването, което УНИЦЕФ са направили в случая, дава много повече информация и ясен сигнал за това, че имаме тревожни процеси в обществото, отколкото едно такова сензационно представяне, визуализиране на един тежък проблем. По-скоро това има негативен ефект върху психиката на децата и на обществото. Като цяло знаете, че не всички сме достатъчно устойчиви на подобен род така визуално представяне на тежки проблеми. Но не е ли страшно, че ние понякога тогава разбираме, че има проблем с нашето дете или с други деца? Кой споделя, кога споделя за това? Понякога като родители, като учители, като професионалисти не си давам сметка за преживяванията на най-близките ни хора. Защото насилието, което изследваме в това голямо проучване, има различни форми. То е и физическо, то е и сексуално, то е и психическо, то е и кибертурмоз, то е и неглижиране. И обществото е свикнало да забелязва някои от най-тежките, най-видимите форми на насилие. Но има други, които не се забелязват или не се разпознават като насилие. И вие сте права, и изследването го доказва. В обществото има висока толерантност към насилието. Особено към дисциплината, физически насилствената дисциплина, която е прилагана и в миналото. Така са възпитавани някои хора, така те възпитават сега децата си. И това е една тенденция. Има друга, която показва и позитивно родителство. Има много родители, които все пак говорят с децата си. Опитват се да общуват, да обясняват, да търсят и да изследват вътрешния им свят, което е положително. Сред експертите също, но опознаването е много важно, да се възстанови доверието също. Господин Спасов, всички ние знаем колко чувствителна е темата за всеки родител, за неговото дете, неговото възпитание. Ние знаем каква дискусия предизвика Истанбулската конвенция, всичко свързано там с покрай нея, не само. Когато казахте как се възпитават децата, за родители все още не е проблем, например, един шамар, когато детето е направило някаква пакост в този момент, да бъде веднага казано по този начин. Къде е границата обаче? Защото сега не винаги това може да кажем е насилие на детето, нали? Или? Определено. Насилието все пак, поне това, което в момента нормативните документи сочат, следва да има някакъв вид системност. Но вижте, един шамар, това от най-близкия човек, това е изключително така тежка и объркваща информация за това, за детето. По-скоро едно такова прекъсване на най-интимната и силна връзка за детето е изключително разтревожващо, объркващо и нещо, което всъщност му пречи то да продължава да развива себе си като силен човек. Затова обръщаме толкова сериозно внимание на този тип възпитателни мерки и всъщност от Национална мрежа за децата от години настояваме да се обърне сериозно внимание на този тип възпитателни мерки, а именно телесното наказание. Но много често и родителите след това изпитват вина обаче. И това се случва, нали, в момента, най-често, който се направи. Най-често родителя се чувства безсилен, объркан и още по-задълбочен в проблема си, който се опитва да разреши по този начин. И къде е границата, пак питам? Кога родителя трябва да се обърне на себе си дори внимание, че нещо не е наред в възпитателните му методи? Много често родителя се чувства неподкрепен. Чувства, че няма уменията, стресиране, забързане, предизвиква се фрустрация. В такива моменти е много важно да отстъпи една крачка назад, да помисли. Аз съм убеден от изследването, което сме направили, от всички други кампании, които сме правили, че родителите в по-голямата част от случаите мислят най-доброто на детето си. Никой родител не иска умишлено да наранява детето си. А знаем, че шамара, плесницата, ритника, нараняването, под каквато и да е форма, е страдание. Дори да не е с супер дългосрочни последствия, ако е системно, ще бъде с дългосрочни последствия, но това е страдание. И затова е по-добре да се помисли за алтернатива. Как да се говори, как да се общува, как да има диалог между тях, как и децата на свой ред да не се превръщат в насилници, защото те виждат модели, които репликират от дома в училище и обратното. В училище и другите институции. Защо остава впечатлението, за съжаление, нерядко, че институциите някак си вървят след проблема? Насилваното дете по някакъв начин, физически, емоционално, сексуално, вече се е случило, когато институциите започват да взимат някакви мерки.
Така е, поне в България много често, най-често институциите действат проактивно, разчитайки на това, че обществото е достатъчно зряло, че ще се самосезира на време и че ще реагира на проблема. За съжаление, обаче, обществото ни е изключително в затруднено състояние. Всеки един от нас оцелява практически, особено през последната година и половина. Така че институциите всъщност имат много сериозен дълг към нас, към родителите, към децата, за това, че нямаме достатъчно превантивни мерки, за да не се стига до това, което ние чуваме и виждаме. По-скоро трябва всичко останало да работи, за да може би нали, утопия да кажем, че ще бъде напълно елиминирано това явление, насилието над деца, но ние трябва да сме абсолютно нетолерантни, отхвърлящи дори това. Така че институциите имат този сериозен дълг. Но пак да кажем, че насилието е просто един сегмент от нашия живот. Ако всички останали системи не работят добре и отношенията, тъй като виждаме и от изследването, че психологическото насилие превалира над останалите, тогава и нашите отношения ще страдат. Тук говорим за благосъстояние, говорим за икономическо състояние на всеки един от нас, на семействата, на родителите, тревога всеки ден. Говорим и за капацитет на професионалистите, които пряко работят с нашите деца, пряко работят и с нас като родители. А тук за наказание за виновни. Само ще маркираме тази тема, защото тя е много голяма, но наистина получават ли си заслуженето насилниците? Детето, когато се оплаче, какво се случва там нататък? Бих желал да засегна два аспекта. Първо, в България почти отсъстват програми за работа с насилника. Често се работи с жертвата, която е дете, или с майката, ако е жертва на домашно насилие. С насилника не се работи, а това закрилата включва в себе си и профилактика, т.е. превенция, както и подкрепа. Иначе няма как. Наказанието идва като последваща най-крайна мярка и тогава, когато се случва, то трябва да е ефективно и трябва да има причина, не просто да е възмездие, а да сме сигурни, че това няма да се повтаря, че ще има някаква форма на превъзпитание и тъй нататък. Не са често срещани тези програми. Да не говорим, че част от формите на насилие, за които говорим, например, сексуалното насилие, си е престъпление и там трябва да има наказания от съвсем друг характер. Благодаря ви. Само една думичка искам да кажа, че всъщност координацията между институциите е другия тежък проблем. Ние последните две години търсим информация от прокуратурата за това, до каква степен насилието е разпространено сред децата и съответно по най-различни показатели. За съжаление, отделните институции, които отговарят пряко по закрилата на децата, защита на техните интереси и права, не си говорят и нямат това взаимодействие. Благодаря ви много. Благодаря ви за този коментар. Надявам се, че все пак маркирахме важни неща и по-добре ще става, за да си говорим следващия път за доста по-малък процент от насилие сред децата. Сега, уважаеми зрители, отново ще говорим и за политика до известна степен. Една поправка в НПК повдигна немалко въпроси. Поправката предлага 4 депутати от парламентарната група Изправи се, мутри вън. Адвоката Хаджи Генов, Арман Бабикян, Мария Капон и Валентина Василева. Те са внесли предложение за приемането на нови текстове за ускорено разглеждане на дело в съда по искане на обвиняемия. А темата ще коментираме и сега с един от вносителите, Николай Хаджи Генов от коалиция Изправи се, мутри вън. Добро утро, господин Хаджигенов. Добро утро. Как отговаряте на критиките, че тези поправки в закона всъщност осигуряват, да кажем, една бърза писта за прекратяване на наказателни производства на обвиняеми, включително за тежки престъпления? Като пълна глупост. Всъщност, именно това са лобистките критики, се виждат точно сега, защото те касаят инструмент в ръцете на прокуратурата. Значи някак си удобно пропускат, че тази поправка абсолютно също с запетайките буквално действаше 10 години и ГЕРБ отмениха, ако не ме може помета, точно по настояване на прокуратурата, защото прокуратурата по този начин получи инструмент да държи някой обвиняем докато е жив. Преди да въведе законодателя, именно тези текстове, глава 26 в този вид, който ние сме предложили, България беше осъждана стотици пъти в Европейския съд за защита правата на човека. Стотици в осъждане. Имаше две пилотни решения по темата и така нататък. Смисъл, това не е дъвка за Гербери, с извинения за френски рано сутринта. Да, но вижте, тук става дума за едни срокове, а вие сам знаете, че понякога едно разследване трябва време, за да бъдат открити всички обстоятелства и така нататък. Тоест, на критиките за лобизъм, включително и вие като адвокат. Престъпление, извинявайте, че ви прекъсна е 2 години, или? Не знам. Вие кажете колко трябва да бъде. Ще ви кажа веднага. Как така Гешев успя за... А ще ви кажа.
Точно толкова трябва да бъде. Гешев успя да събере стотици томове доказателства по делото КТБ. Написа 17 000 страници обвинителен акт, качи с дизел двигател до луната и всичко това за няма две години. А, т.е. може е убило. Значи, ако не съберете доказателства за тежко престъпление за две години, няма да ги съберете никога. И това е факт, това не се случва днес, това се случи в университета. Добре. Естествено, това в ГЕРБ не го знаят, разбира се, защото тук интересът е да държат някой обвиняем, докато е жив. Защото това е форма не просто на наказателна репресия, това е форма, която вие приемате каквото иде само и само да се отървете от това. И ние това го наблюдаваме. Виждате всичките тия, дето не могат да им съберат доказателствата, минават по 10, по 15 години, след това са оправдани до един. Тоест, какви точно доказателства им събират? Никакви, нали? И за да приключим тази тема, така, има ли конфликт на интереси, защото вие сте и адвокати по наказателни дела? Точно така, да. И в парламента трябва да има не само адвокати, то множество адвокати, които практикуват, но трябва да има и магистрати. Точно да се дигне правното ниво, иначе стигаме до там, че Дани Каназирева и Калин Вельов коментират правни текстове, които са действали години, предмет са на огромна практика на съдилищата. Изведнъж ГЕРБ казват ми, това е убийска попратка, защото видите ли, аз съм адвокат. Какво трябва да пише? Музикални закони ли? Да поговорим малко и за изборния кодекс, защото той също предизвика голям ентусиазъм вчера в Народното събрание в комисията. В крайна сметка комисията одобри сам законопроекта на Има такъв народ, останалите не бяха подкрепени. Депутатите казаха не на идеи като мажоритарния вот, електронното гласуване, гласуването изцяло с машини. Защо? И това е хубав въпрос. С интерес наблюдавах как ГЕРБ гласуваха заедно с Има такъв народ. Крайна сметка мина проекта, сега между първо и второ четене ще бъдат вкарани всички поправки, предполагам. И за мен лично беше огромна и неприятна изненада това, че гласувах против пощенското гласуване, гласуването, дистанционно видеонаблюдението, всичките тия неща трябва да влезат. В крайна сметка 2021 година сме ние чуваме някакви абсурдни аргументи по поща се гласуват в някои държави по 200 години, без съществени проблеми. Ваша идея беше да отпадне забраната на магистрати да са кандидати за избори. Още ли държите на това? Точно така, да. Да, категорично смятам, че парламентът има неистова нужда от хора магистрати. Правната професия е специфична и всеки клон на професията, като съдии, следователи, прокурори, адвокати, ако щете, има специфичен поглед върху нея. Така че парламентът ще има огромна нужда от такива хора. За съжаление, това не мина. Ще го внеса сега след първо четене на изборния кодекс отново, дали ще мине, ще видим. Не се отказвате от това, но не е ли пак тук някакси липса на разделение на властите, действащи магистрати да са и кандидат депутати? Ами, не защото те докато са в парламента, очевидно няма да бъдат действащи магистрати. Евентуално могат да се върнат след като приключат с парламента. Освен това, това е правилно и през годините. Един такъв чудесен пример е Нели Куцкова и пример за обратно действие съдията Танасов, който от районен съдия в Ямбол, ако не ме лъжи паметта, влезе в парламента в ГЕРБ, беше зампредседател на парламента и сега е изведнъж конституционен съдия. Тук някакси, видите ли, няма конфликт на интереси, няма проблем с това, че... Ама може би, защото от ГЕРБ. Съдя Нели Куцкова е съдия и до ден днешен. Няма проблем с нейните отсъждания. Въздържанието от сорта, видите ли, той е бил съдия. Аз дадах пример вчера и в правна комисия с моят дело от преди седмица. Съдята се отвела, защото съпруга е бил девети в нашата листа. Аз дори не знам кой е и че сме имали девети човек в листата в Сливен. И съучастието в избори е достатъчно публично, ние сме все пак 2021 година, не 17-та година на миналия век. Тоест, когато някой участва в избори, първо, особено за съдиите, той може да се отведе. Второ, страните знаят, че някой участва в избори, те ще го отведат. Има достатъчно механизми за безпристрастност и това не е проблем. Господин Хаджигенов, бърза ли се с приемането на нови правила в изборния кодекс? Много... За бързане се бърза, само че известно е, че бързата кучка слепи ги ражда. И за съжаление имам точно такова притеснение след вчерашното заседание на правна комисия, в което отвърлиха основните неща, като гласуване по почтата, видеонаблюдение, електронно гласуване, дистанционно. Бързането не трябва да е на всяка цена. Тоест, по-добре да бързаме бавно и да правим нещата умно, отколкото просто да бързаме и да викаме, моля-ле. В крайна сметка се установи, че трябва да си вървим по стария ред. Защо? За къде си бърза? Да се върнем в средновековието и да си живеем там. Някак си не... И хубав въпрос, няма представа. Някак всички смятат, че предсрочните избори са вълшебна пръчица. Ето ние до ония ден бяхме на избори. Как и вълшебна пръчица ли са? Не, нали? Промяната винаги става бавно. Прогресът е нещо, което не се случва като вълшебна пръчица от днес за утре. Прогресът отнема десетилетия понякога.
Тук в крайна сметка става въпрос за един хоризонт от може би година, може би две години, в които да успеем да направим правилните промени и както трябва, не просто да ги бързаме и да ги отцапаме колкото можем и накрая да видим какво ще стане. Изборната администрация дали ще успее да се приготви. Дания ще натисне, но те дали ще се справят, не знаем. Тоест, какво казвате, в момента все повече политиците, партиите мислят за пресрочни избори вече, така ли? Не мисля. Напротив, повечето смятаме, че предсрочните избори сега веднага не са решение. Поне тези, с които аз съм говорил. А как ще отговорите на критиките, включително и преди малко в нашото студио коментирахме тази тема, че сега се пишат правила, удобни именно за едни предсрочни избори, удобно именно за партиите, които сега ще си прокарат тези правила? Това е несериозно. Значи статуквото казва, вие бетонирате статуквото или правите собствени правила. Значи ние го правим максимално публично. Искам да ви кажа, че вчера заседанието на правна комисия имаше сигурно 30 човека граждани, може би всички медии на света бяха вътре. И сега колко да е непрозрачно това и колко да цели запазването на статуквото. Безкрайно ми е любопитно как статуквото възразява срещу собствените си методи. Именно статуквото вчера се обяви против всички нововъведения в изборния кодекс, тези, които са смислени, тези, които дават възможност на лишените от глас български граждани. Ма кой сега в статуквото, само да го уточним това, защото на Има такъв народ бяха приети на предложенията все пак? Точно така, да, бяха приети. Но всички стари партии гласуваха против важните неща в правна комисия. Добре, благодаря ви много, господин Хаджигенов, за това включване и за разясненията, които дадохте в ефира на БНТ. Темата така или иначе ще продължи, защото, както разбрахте, изборното законодателство тепърва ще бъде и предмет на дискусии в Народното събрание. Два късометражни филма на силистренца Адриан Алджазар са класирани на кинофестивал. Те са заглавени Празен живот и животно. Заснети са в Силистра. Актьорите са обикновени хора, приятели на автора. За какво се разказва в тях, ще научим от самия автор, който има и награди от други престижни кинофоруми. А с него ще ни срещне сега Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се, може би, на едно от най-красивите места по поречието на Дунав. Дунавския парк в Силистра. Тук са снети немалко сцени от филмите на Адриан, а те, оказва се, не са два или три, а са близо 30 филма. На различна тематика, с различна дължина. Но тези два филма, разкажи ни за фестивала, как бяха номинирани, кога са създадени. Ами, за Празен живот, всъщност, той получи... В момента той има най-много номинации. Като цяло той беше заснет, мисля, че миналата година, през месец август, ако не се лъжа. След което беше получил селекция в Лос-Анджелес. Там беше на стрим. В рамките на 5 месеца беше излъчван в тяхната онлайн платформа. След което достигна до полуфинал в Нью-Йорк. И последният му голям успех е отново в Лос-Анджелес. Там съответно достигна до полуфинал и до година ще бъде в част голямата гала вечер, където ще бъдат излъчени големите финалисти, тя ще бъде в Холивуд, съответно и нашия филм ще бъде там. А другия филм Животно? Филмът Животно беше заснет в началото на тази година, мисля, че беше през месец януари, ако не греша. Точно така. Съответно той отново получи номинация в Нью-Йорк, достигна до полуфинал, след което също и той достигна в Лос-Анджелес до полуфинал, беше селектиран заедно с филмът Празен живот. Общо казано и двата филма ще бъдат в Холивуд през следващата година. Мисля, че през месец февруари. Кадрите, които видяхме, виждаме доста мрачни, дори бих казал депресиращи тонове, сцени. Защо? Защо? Нима животът не е достатъчно тежък и сложен, за да го виждаме пресъздадени в изкуство? Ами не съм целял точно това, но реално този тип филми, те са така наречените в категория експериментално кино, те изразяват изцяло моето виждане и изцяло моето мислене, докато преди години, когато правих филми, които бяха насочени изцяло за града, т.е. тогава пародирахме големи продукции в рамките на 30 минути, докато сега тези филми са много по-прибрани, много по-стегнати, изразяват емоционалната същност на определен човек или на неговия живот в определена ситуация. Как почнал си от пародия, от хумор, предизвиквал си смях, защо премина на другата крайност? Не е ли крайно наистина? Ами имах нужда от това нещо, имах нужда от някаква промяна, защото хумора, той беше добър, беше забавен, но до един момент, т.е. аз се изчерпах в един момент и просто нямаш какво да дам от себе си. Тогава реших нещо да направя съвсем различно, което не съм правил до момента и така се получиха нещата. Т.е. в рамките на 2 месеца аз имах период, в който размишлявах и се опитвах да разбера какво, от какво имам нужда и на къде да
на къде да поема като нов път и това беше съответно този нов тип кино. А сюжетите накратко и на двата? Ами в празен живот всъщност тези филми, те изразяват и част от живота на самите участници. Той дори самия човек, който участва, т.е. изразява своя начин, своя живот, своята история. В празен живот всъщност там се разказва за изгубените възможности на един човек, който цял живот е очаквал някой да му обърне внимание, но в крайна сметка това не се е случило. И до момента, в който той разбира, че всъщност няма бъдеще за него, няма надежда. Въпреки че във филма се показва в един момент, че всъщност има някакъв шанс и някаква светлина в тунела, но в крайна сметка това не се случва. А самите актьори, участниците в твоите филми, не само в тези, какви са? Ами те не са професионалисти, както казах, всъщност аз обичам да работя по този начин, т.е. когато срещна определен човек, когато разбера неговата история, аз се пресъздавам в късметражен филм и по този начин работя с тях. Всъщност те изразяват самите себе си в този късметражен филм. Реални хора, реални личности, абсолютно, реални ситуации. Точно така, в така нареченото експериментално кино. Експериментално. Ти кога започна? Ами, стартирахме, мисля, че преди около 8 години, т.е. всичко беше просто на шега, т.е. не съм мислил никога, че ще се захващам с нещо подобно, но просто така се случи, чисто любопитство, беше ми интересно да правя нещо подобно и така с течение на времето правихме различни продукции с цел да забавляваме хората до момента, в който приех нещата малко по-сериозно, всъщност доста по-сериозно и тогава решихме да кандидатстваме с тези продукции на кинофестивали. Ти си завършил съвсем друго. Какво си завършил и какво ти дава това кино? Ами, поначало съм учил пространствен дизайн, но това всъщност не беше точно за мен. Обичам да се занимавам с изкуство. Занимавал съм се с рисуване дълги години, но като цяло не намерих среда къде да се развия. И след което киното беше нещо, което не бях правил и затова реших да подходя. Т.е. по този начин с чисто любопитство, като нещо изцяло ново за мен. Т.е. преоткрих себе си в киното. Благодаря ти, желаем ти успех, както и успех на твоите два филма на тези престижни фестивали. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Очакваме следващото интервю вече да бъде като носител на награди. Надяваме се, стискаме палци. Сега обаче, в следващите минути, какво ви очаква в ефира на БНТ? С предаването 100% будни ще разберем от Мария Стефан. Добро утро. Добро утро. Не сме в Нидерландия, а в Пето студио. Ще си говорим и ще започнем с това какво е да посрещнеш новия живот. Гостува ни акушерката Благовест Костова, която беше наградена лично от президента Румен Радев. Днес деня на Земята, как всеки един от нас може да промени света и то без да прави страшно много бели. И какво още? Ще си говорим за неизбежните конфликти в любовта. Редовната рубрика на психологът Милена Ташкова. След това ще направим много рязък завой, но успешен такъв в кариерата си. Ще си говорим с Виргиния Янакова. Как е възможно това? И за финансова дисциплина при децата. И още много, много, много при нас до 11. Специално ти, Стефане, можеш много да разказваш за резкия завой в кариерата. Сигурна съм, защото си с добрия пример за това. А сега новините в 9 с Румен Йовчев до утре, точно 5.55.